4. Системно си налагайте да се захващате с ежедневни задачи и вземане на решения, без да искате помощ. Приемайте предизвикателствата или направете промените, които сте избягвали. Започнете първо с по-леки задачи. Използвайте двата списъка, които вече сте направили, за да изготвите план. Седнете и оценете колко трудна за изпълнение е всяка точка, като използвате следната скала. Скала на трудност. 0. Много лесно. 2. Леко трудно. 4. Умерено трудно. 6. Много трудно. 8. Усеща се като почти невъзможно. Например, Маргарет оцени точките в своя списък, както следва. Задачи, които избягвам оценка за трудност. 1. Да се отстоявам повече пред Антони. 6. 2. Да пътувам в метрото. 5. 3. Да пазарувам сама. 3. 4. Да остана вкъщи сама. 6. 5. Да шофирам по магистралата. 4. 6. Да отида на кино с Антони. 5. 7. Да изляза на танци с Антони. 7. 8. Да отида на обяд с приятелки. 3. 9. Да се срещна с адвокат относно вариантите за прекратяване на брака. 7. 10. Да говоря с Антони относно брачно консултиране. 8. Започнете с лесните точки и се уверете, че сте включили точно тези, които ще бъдат относително лесни за изпълнение за вас. Освен това е важно да направите много добро планиране, преди да се опитате да действате по дадена точка, дори и много лесна. Важно е да сте напълно готови. Първата точка, която Маргарет избра, беше да пазарува сама. Реши да отиде до магазина за хранителни стоки. Прекарахме дълго време в разговор за това как ще се справи с възможните сценарии. Ако започне да се паникьосва, ще прави упражнения с дълбоко дишане, за да контролира физическите си симптоми. Ако я обземат катастрофални мисли, ще ги оспори и коригира. Ако иска да избяга, ще си каже, че може да се справи с тази ситуация, без да бяга, и ще остане. Разгледайте всяка възможност и планирайте какво бихте направили, ако реално се случи. Може да направите няколко неща с сходно ниво на трудност, преди да преминете към по-трудна точка. Ако е необходимо, можете да ги добавите към списъка си. Маргарет добави няколко елемента от ниво 3 в списъка си, преди да премине към ниво 4, да отиде в един не толкова претъпкан универсален магазин сама, тренировки, баланс на чековата си книжка. Важно е да почувствате, че сте изградили определено умение, преди да преминете към по-трудните задачи. Бихме искали да изграждате умение и компетентност по системен начин и да имате усещане за контрол. 5. Когато успеете да изпълните дадена задача самостоятелно, го оценете, не го омаловажавайте и му отдайте необходимото внимание. Когато не успеете, не се отказвайте. Продължавайте да опитвате, докато не овладеете конкретната задача. Важно е да се възнаградите, когато сте го заслужили. Може да имате склонност да мислите, че не заслужавате награда, тъй като вече би трябвало да можете да правите тези неща. Когато Маргарет завърши успешно първата си точка, отивайки в хранителния магазин сама, тя изрази точно тази концепция. Маргарет, не се чувствах много добре при това начинание. В края на краищата всички ходят в хранителния магазин. Това не е кой знае какво. Терапевт, но за някого с панически атаки отиването в хранителния магазин е наистина голяма крачка. Бъдете реалистичен. Когато оценявате колко компетентно сте извършили действията по конкретната точка, ще има някои неща, които сте направили добре, и такива, които не сте. Опитайте се да разпознаете постиженията си и да се поучите от грешките си. Може да имате склонност да се самокритикувате, ако сте имали критичен родител. Ако започнете да се обезценявате, опитайте се да спрете и вместо това подкрепете себе си. Това е част от грижата за себе си, която трябва да се научите да проявявате. Тя ви дава възможност да продължите дори и да не сте идеален, и да утвърждавате себе си, изграждайки своята компетентност. 6. Направете преглед на миналите си взаимоотношения и изяснете моделите на зависимост, които се повтарят. Посочете капаните, които смятате, че трябва да избягвате. Направете списък на хората, които са били най-важни в живота ви. Включете своето семейство, приятели, партньори, учители, шефове и колеги. Разгледайте по-отделно всяко взаимоотношение и определете зависимостта си. Каква е била тя по отношение на дадения човек и какво във вашето поведение е стимулирало зависимостта ви? Какви са капаните, които е добре да избягвате?
Ето списъка, който Маргарет направи. Капани на зависимост. 1. Действам като дете, вместо като възрастен. 2. Оставам с определени хора, независимо как се отнасят към мен. 3. Вкопчвам се. 4. Избирам хора, които обичат да поемат живота ми в свои ръце и да се грижат за мен. 5. Отказвам се от предишния си живот, за да бъда с някого. Живея неговия живот вместо своя собствен. 6. Не вземам самостоятелни решения. 7. Не печеля собствени пари. 8. Не се подтиквам, за да видя какво мога да постигна. Този списък очертава онова, което може да се е объркало в отношенията ви. Когато сте напълно наясно с своите капани, може да започнете да ги коригирате. Маргарет постигна това в отношенията си с нас. С наша подкрепа тя успя да стане по-силна и да се утвърди. Това ни показа още веднъж как една връзка може да помогне за оздравяването на индивида. Отстояването на себе си в отношенията с нас мобилизира Маргарет да се отстоява и пред Антони. Веднъж видяла какво е да бъдеш автономен в дадена връзка, тя нямаше намерение да се връща назад. Вие също не бихте искали да се върнете. Облегчение и удоволствие е да се откажете от отчаянието на зависимостта за сметка на спокойствието и силата на независимото функциониране. Както каза Маргарет, добре е да чувствам, че не се нуждая толкова много от него. 7. Избягвайте силни, прекомерно закрилящи партньори, които генерират силно привличане. Този принцип е наистина много труден, да избягвате партньорите, които ви привличат най-много. Не забравяйте, че химията обикновено е най-силна с партньорите, които задействат вашия житейски капан. Несъмнено си падате по партньори, които обичат да доминират над вас и да ви защитават, или по такива, които ви насърчават да попаднете в зависима роля. В отношенията между Маргарет и Антони имаше много силно привличане. Те бяха идеално пригодени взаимно да задействат житейските си капани. Чрез терапията Маргарет се осмели да стане по-отстояваща себе си в отношенията. Тя стана по-способна да държи на своето и вече не се страхуваше, че ще го загуби. Маргарет, единственият начин сега да остана с Антони е ако той се промени. Не мога да му позволя да се отнася зле с мен. Предпочитам да съм сама, отколкото да продължавам да съм малтретирана от него. Когато Антони видя, че наистина може да загуби Маргарет, той се съгласи да започне терапия. Както е характерно за повечето нарцисисти, заплахата от изоставяне го мотивира да се промени. Към момента те ходят на терапия, за да изградят отново връзката си по начин, който удовлетворява и двамата. Независимо дали ще са успешни като двойка или не, Маргарет избра да се откаже от капана зависимост. 8. Когато намерите партньор, който ви третира като равен, дайте възможност на връзката да заработи. Поемете своя дял от отговорностите и вземането на решения. Може да откриете, че имате слабо привличане с партньори, които насърчават независимостта и автономността ви, или че химията избледнява с времето. Бяхме убедени, че причината Уилям да изпитва толкова малко плам в отношенията си с Карол, бе, че тя бе оспорила неговата зависимост. Може да откриете, че си струва да дадете шанс на такава връзка. Ако някога сте почувствали привличане с този партньор, например, в някакъв период, може би в началото, има вероятност химията да се върне, когато формирате по-голяма увереност. Когато намерите партньор, който иска от вас да се справяте самостоятелно, опитайте се да направите връзката пълноценна и работеща. Съпротивлявайте се на подкопаването на връзката. Когато Уилям се запознал с Карол, той бил привлечен от нея. Но скоро станало ясно, че тя се противопоставя на усилията на Уилям да превърне във връзката себе си в дете, а нея – в родител. Карол искаше той да бъде силен и да й бъде истински партньор. Тя отказваше да поеме живота му в свои ръце. С течение на времето привличането на Уилям към нея избледня. Той започна да ни казва, че тя просто не е права по отношение на него, че не е влюбен в нея и е започнал да проявява интерес към други жени. С насърчаване от наша страна Уилям остана с Карол. Той постепенно пое повече отговорности за живота си. Премести се в собствен апартамент, започна работа в друга фирма, започна да управлява финансите си, да си купува храна и да планира времето си. Докато ставаше все по-уверен в тези нови роли, неговото привличане към Карол се завърна. Той успя да възстанови голяма част от страстта, която беше загубил. 9. Не се оплаквайте, когато вашият партньор или шеф отказва да ви помогне.
Не се обръщайте към него за непрестанни съвети и уверения. Тази препоръка е насочена към привилегированите зависими. Важно е да разберете, че хората не са длъжни да се грижат за вас. Те имат право да очакват вие да се грижите за себе си. Точно сега първият ви импулс, когато срещнете проблем, е да се втурнете да търсите помощ. Вероятно дори не се опитвате сами да решите проблема. Бихме искали първата ви реакция да бъде да се опитате първо сами. Ако се стараете сериозно, ако действително правите всичко възможно, за да разрешите проблема, но все още не успявате, тогава помолете за помощ. Уилям, когато изучавах компютърната система, която обработваше нашите сметки, аз отивах при баща си всеки път, когато имах въпрос. Той ми се ядосваше, но ми отговаряше. Никога не съм се опитвал да използвам ръководството. Но след като започнах да пробвам сам да изуча всичко и се захванах да разбера ръководството, открих, че всъщност мога да го правя. Вече все по-рядко задавам въпроси на баща си, а когато все пак го правя, самият той често изпитва трудност да ми отговори. Когато изпробвате различни неща сам, ще имате желание да потърсите уверения, че подходът ви е правилен. Търсенето на уверения е като наркотик за вас, той успокоява тревожността ви относно самостоятелното функциониране, но в дългосрочен план ви вреди. Трябва да се откажете от тази дрога и просто да понесете тревожността от самостоятелното функциониране. Постепенно тревожността ще отмине и със сигурност ще дойде време, когато ще функционирате самостоятелно с минимална тревога. 10. Приемайте новите предизвикателства и отговорности на работното място, но го правете постепенно. Увеличавайте системно уменията си за работа. Не се настройвайте за неуспех, не се заемайте с твърде много задачи наведнъж. Контролирайте процеса на своето израстване. Може да използвате подход, подобен на този, който Маргарет използва, за да преодолее страховете си. Направете списък на отговорностите си в работата, които досега сте избягвали. Включете както самостоятелни задачи, така и екипно ориентирани задачи, вариращи от лесни до трудни. Оценявайте трудността на всяка задача по скалата от 0 до 8, като 0 означава изобщо не е трудно, а 8 – най-трудното, което можете да си представите. Започнете с задачите, които сте оценили най-ниско. Правете тези задачи отново и отново, докато не се почувствате комфортно на това ниво на трудност. Трябва да получите усещане за придобито умение, преди да преминете към по-високо ниво от списъка. Ако установите, че не можете да извършите дори задачите с най-ниско ниво на трудност, това означава, че и те са ви твърде трудни. Преминете към по-лесни неща. Ние установихме, че дори и най-зависимите хора могат да измислят някакви задачи, които да могат да осъществят лесно. 11. Ако сте контразависими, признайте своята нужда от напътствия. Помолете другите за помощ. Не поемайте предизвикателства, с които не можете да се справите. Използвайте нивото си на тревожност като маркер за това колко комфортно се чувствате да ги поемете. В психотерапията има една пословица – взаимоотношенията са тези, които лекуват. С Кристин това изглеждаше точно така. Нашите взаимоотношения помогнаха тя да се справи с проблемите си. Бяхме първите хора, от които тя прие помощ и си позволи да бъде уязвима пред нас. Тя споделяше част от себе си, слабата и несигурната, увреденото и претоварено дете вътре в нея. В началото това я правеше твърде тревожна. Но след като прецени, че може да ни се довери, тя пое риска и направи себе си зависима. Ние се погрижихме за нея и подкрепихме тази здравословно зависима част. По-нататък Кристин се научи сама да се грижи за тази част от себе си чрез техниката с образи. Терапевт, каква представа ти се появява в главата? Кристин, виждам себе си като дете, може би на 8 години. Аз съм в дневната. Майка ми лежи на канапето и гледа сапунки. Опитвам се да изгладя дрехите, които нося в училище, защото едно от децата ми се присмиваше, че са измачкани. Терапевт, искам да влезеш в образа като възрастна и да се намесиш, за да помогнеш на това дете. Кристин, трудно ми е. Не знам какво да кажа. Предполагам, че ще кажа, ето, ще ти покажа как се глади, не е толкова трудно. Съжалявам, че трябва да правиш всичко сама. Знам, че е твърде много за теб. Но аз съм тук с теб, когато стане трудно. Можеш да дойдеш при мен, когато имаш нужда от помощ. Кристин постепенно си позволи да се обръща към други хора за помощ.
Ако има някого в живота ви, на когото бихте искали да се доверите по този начин, уверете се, че е достоен за доверието ви. Избирайте такива хора, за които сте сигурен, че те ще бъдат с вас, когато имате нужда. Кристин трябваше да промени типа мъже, който обикновено преследваше. Привличаха я слаби, крехки мъже, които често бяха наркомани. Промяната на вашия житейски капан зависимост може да изисква дълбока промяна в начина, по който избирате романтични партньори. Другият вид промяна на вашия житейски капан е придобиването на контрол върху това колко неща да поемате като ангажименти в живота си. Искаме да регулирате колко поемате вкъщи, на работа, в общността и с приятели. Използвайте нивото на тревожност като критерий. Когато тревожността ви се повиши повече от комфортното ниво, това означава, че сте поели твърде много и трябва да се освободите от някои отговорности. Например, когато Кристин се чувстваше прекалено тревожна с приятел или колега, тя гледаше на това като на знак, че е твърде ангажирана в опита си да помогне и да даде съвети на този човек. Тя се отдръпваше и се фокусираше върху собствения си живот. Кристин формулира последния начин онова, което е получила в терапията. Кристин, имам чувството, че е въпрос на осъществяване на някакъв баланс в живота ми по такъв начин, че да се грижа за други хора и те да се грижат за мен. Никога не съм имала това преди. Сега се чувствам по-спокойна. Няколко финални думи. Излизането от житейския капан зависимост е придвижване от детството към зрелостта. Това означава да заменим страха и избягването с чувство за придобито умение и убеденост, че можем да функционираме независимо в света. Откажете се от изтощителните усилия да карате хората да се грижат за вас. Научете се да се грижите за себе си. Научете се да вярвате в собствената си способност да се справяте, като овладеете задачите на живота. Ало, 11. Всеки момент ще ме сполети катастрофа, житейски капан уязвимост. Робърт, 31 годишен. Страда от панически атаки. Робърт беше видимо разстроен, когато влезе в офиса ни. Едва седнал, побърза да ни каже какво не е наред. Робърт, наистина не знам дали това е правилното място, но ми казаха да дойда тук. Ходя от лекар на лекар и никой не може да открие какво не е наред с мен. Продължават да твърдят, че е тревожност, че трябва да отида на психиатър. Терапевт, ти какво мислиш? Робърт, мисля, че наистина имам някакъв физически проблем. Просто още не са го открили. Робърт имаше панически атаки. Робърт, това, което обикновено се случва, е, че тези усещания идват внезапно, от нищото. Това е като усещане за гибел. Ставам замаян и чувствам, че не мога да дишам. Сърцето ми започва да бие и всичко се усеща като нереално. Терапевт, на какво ти прилича това? Какво мислиш, че се случва? Робърт, чувствам се, сякаш имам нервна криза. Като че ли полудявам. В други случаи Робърт смята, че има мозъчен тумор или сърдечен проблем. Робърт, дълго време тичах до спешното отделение всеки път, когато се случеше. Мислех, че получавам сърдечен удар или имам мозъчна аневризма или нещо подобно. Това бяха най-лошите кризи. Наистина си мислех, че умирам. Терапевт, значи, вече не мислиш така? Робърт, понякога все още го мисля. Получавам странен натиск в главата и се оплашвам, че това е аневризмата. Но до някъде научих, че това отминава и че няма да умра. Искам да кажа, това се е случвало толкова много пъти, че сега трябва да имам наистина силна криза, за да си помисля, че умирам. Сега повече се тревожа, че започвам да губя разсъдъка си. Терапевт, какво имаш предвид, като казваш губя разсъдъка си? Робърт, внезапно ще започна да крещя, да беснея или да чувам гласове и това никога няма да спре. Когато попитахме Робърт дали тези неща някога са се случвали, той каза не. Просто се страхува, че са на път да се случат. Хедър, 42 годишна. Нейните страхове са причина за брачни проблеми. Хедър дойде на терапия с съпруга си Уолт. Когато ги попитахме какъв е проблемът, те ни казаха, че Хедър има фобии. Уолт, тя не прави нищо. Не можем да отидем на почивка дори, защото не би се качила на самолет, не би влязла във водата, не би се качила в асансьор. Не можем да отидем до града вечер през уикенда, защото според нея е опасно. Освен това не можем да харчим пари, защото трябва да пестим всеки цент. Животът с нея е като живот в затвор. Това ме подлудява. Хедър се съгласи, че нейните фобии водят до много ограничения на ежедневните им дейности.
Но тя не желаеше да бъде притисната да прави неща, които не иска. Хедър, предпочитам да прекарам времето си вкъщи. Няма да ми е забавно да правя нещата, които той иска. Каква почивка ще бъде за мен, ако трябва да прекарам цялото време, притеснявайки се за пътуването с самолет или закачването в асансьора? Или пък ако трябва да прекарам цялата вечер в града и да се тревожа, че ще ни ограбят? Предпочитам никъде да не ходя. През годините страховете на Хедър са се влошавали и са се превърнали в сериозен източник на конфликти в семейството. Въпросник за уязвимост. Този въпросник ще измери степента на вашия житейски капан уязвимост. Отговорете на твърденията, като използвате следната скала. Ключ за оценяване. 1. Напълно невярно е за мен. 2. По-скоро не е вярно за мен. 3. По-скоро е вярно, отколкото невярно. 4. Умерено вярно е за мен. 5. Предимно вярно е за мен. 6. Описваме идеално. Ако имате оценки 5 или 6 във въпросника, този житейски капан може да се отнася за вас дори ако общата оценка е ниска. Оценка описание. 1. Не мога да избягам от усещането, че предстои да се случи нещо лошо. 2. Чувствам, че във всеки момент може да ме сполети катастрофа. 3. Тревожа се, че ще остана на улицата или ще стана клошар. 4. Много се притеснявам да не бъда нападнат от престъпник, грабител, крадецита. Н. 5. Тревожа се да не се разболея от сериозна болест, въпреки че до момента нищо не е било диагностицирано. 6. Твърде тревожен съм при пътуване сам с самолет, влакита. Н. 7. Имам пристъпи на тревожност. 8. Долавям много физически усещания от тялото си и се тревожа какво означават. 9. Тревожа се, че ще загубя контрол на публично място или ще полудея. 10. Много се притеснявам, че ще загубя всичките си пари или ще се разоря. Вашата обща оценка за уязвимост, сборът от оценките на въпроси 1-10. Интерпретиране на вашата оценка за уязвимост. 10. 19. Много ниска. Този житейски капан вероятно не се отнася за вас. 20. 29. Ниска. Този житейски капан може да се отнася за вас само от време на време. 30. 39. Умерена. Този житейски капан е проблем в живота ви. 40. 49. Висока. Това е важен житейски капан за вас. 50. 60. Много висока. Това е един от основните ви житейски капани. Преживяването за уязвимост. Първичното чувство, свързано с житейския капан уязвимост, е тревожността. Всеки момент може да ви сполети катастрофа, а вие нямате ресурси да се справите с нея. Този житейски капан е двупосочен. Едновременно преувеличавате риска от опасност и подценявате способността си за справяне. От какво точно се страхувате, варира в зависимост от типа на житейския ви капан. Има 4 типа уязвимост, като може да имате повече от един тип. Типове уязвимост. 1. Здраве и болест. 2. Опасност. 3. Обедняване. 4. Загуба на контрол. Здраве и болест. Ако принадлежите към този тип, може би сте хипохондрик и натрапливо се безпокоите за здравето си. Въпреки факта, че лекарите продължават да ви казват, че няма нищо сериозно, вие сте убеден, че сте болен, че имате спин, рак, множествена склероза или някаква друга страшна болест с лоша прогноза. Повечето хора, които имат панически атаки, принадлежат към този тип. Непрекъснато сканирате тялото си за признаци, че нещо не е наред. Вие сте чувствителен към тялото си. Всяко странно усещане, независимо колко естествено е то, може да предизвика паника. Горещо време, студено време, тренировки, гняв, вълнение, кофеин, алкохол, медикаменти, секс, височини, движение, всичко може да предизвика усещания, които предизвикват страх, ужас и паническа атака. Робърт, имах силна паника вчера, внезапно, без причина. Бях във влака, просто седях там и четях списание. Терапевт, за какво четеше? Робърт, някаква статия. Не помня. Терапевт, за какво точно си мислеше, когато започна атаката? Робърт, всъщност си мислех за болестта на Паркинсон. Забелязах, че ръката ми трепери, докато държа списанието, и си помислих, ами ако имам Паркинсон? Това е прословутият израз на човека с паника, ами ако? Вие сте свръхбдителен за всичко в своето обкръжение, свързано с наличието на възможна болест.
Може да четете всичко по този въпрос или напълно да избягвате каквото и да е споменаване на болест. Подобно на това може непрекъснато да ходите на прегледи или да напълно да ги избягвате, защото се страхувате да разберете, че нещо не е наред. Така или иначе, и в двата случая непрекъснато сте зает с мисли за болести. Може да избягвате дейности, които пораждат риск от възникване на паника. Когато за първи път дойде на терапия, Робърт избягваше всички форми на физическа активност, включително секса. Усещанията го правеха много тревожен, бяха твърде подобни на паниката. Беше се отказал да играе тенис, а по принцип обичаше. Опитвайки се да избяга от житейския си капан уязвимост, Робърт сериозно беше влошил начина си на живот. Възможно е да имате този житейски капан, защото в действителност сте физически немощен. Може би сте боледували много като дете и сега имате преувеличен страх от болести. Възможно е да сте имали родител, който е бил болен. За да имате този житейски капан обаче, вашите страхове трябва да са прекомерни и нереалистични в настоящето. Опасност. Ако спадате към този тип, вие имате преувеличена загриженост за своята лична безопасност и за сигурността на обичаните от вас хора. Възприемате света като изпълнен с опасности на всяка крачка. Нолт, тя седи вкъщи вечер и чете всички криминални хроники във вестника. Дори не излиза на алеята пред къщата. Хедър, на алеята е тъмно. Не обичам да излизам през нощта. Нолт, имаме скъпа алармена система против кражби, която тя ме накара да сложа, но все още се притеснява, че някой ще влезе. Хедър, хората, които са професионалисти, могат да се промъкнат независимо от алармата. Все му казвам да сложи решетки на всички прозорци на долния етаж, но той не ме слуша. Нолт, това е абсурдно. Живеем в безопасен квартал. Нямаме нужда от решетки. Имате генерално преживяване за липса на сигурност, когато сте навън, но то не е съответно на реалното ниво на опасност. Бдителен сте за всеки, който изглежда подозрителен или опасен, и постоянно имате чувството, че някой може да ви нападне. Също така се страхувате от бедствия, като автомобилни и самолетни катастрофи, неща извън вашия контрол и които могат да се случат внезапно. Затова, подобно на Хедър, е възможно да избягвате пътувания. Страхувате се от природни бедствия, като наводнения и земетресения. Въпреки всички логични доводи смятате, че нещо лошо ще ви се случи. Нолт, по време на войната в Персийския залив дори през деня не искаше да отиде в града, защото се страхуваше от терористична атака. Хедър, казаха, че Нью-Йорк е основна цел. Нолт, добре. Значи, от всички милиони места и времена точно нас ще ударят. Този житейски капан е много изтощителен. Непрекъснато сте напрегнат и бдителен. Вярвате, че ако дори за малко се отпуснете, ще се случи нещо лошо. Обедняване, това е така нареченият депресивен менталитет, използван за определяне на хората, които са били деца по време на голямата депресия през 30-те години в САЩ. Винаги се притеснявате за парите. Нереалистично се страхувате, че ще се разорите и ще свършите на улицата. Хедър, знам, че прекалено много се страхувам за парите. Просто непрестанно си представям как остаряваме и изгубваме всичко. Понякога се страхувам, че ще свърша като просякиня. Без значение колко сте осигурен финансово, все още ви изглежда, че крачката от сегашното ви финансово състояние до пълната финансова разруха е съвсем малка. Често мислите за предпазни мерки. Убеден сте, че трябва да имате определена сума пари, за да сте сигурен. Това ви дава гаранция, че няма да се сринете под определено финансово ниво. Вероятно спестявате определена сума и ставате изключително тревожен, ако паднете под нея. Трудно ви е да харчите пари и отивате до крайности, опитвайки се да спестявате дори дребните долари. Хедър, понякога се смее на себе си. Онзи ден отидох до Лонг Айланд да си купя панталон, защото имах талон за отстъпка от 10 долара. Разбира се, нямаха мой размер. Междувременно бях взела автобус и такси, за да стигна до там, което ми струва по 4 долара на отиване и връщане. Безпокоите се излишно от липсата на достатъчно пари да платите сметките дори когато имате повече от необходимото в наличност. Тревожно следите новините, свързани с обсъждане на признаци за икономическа рецесия дори когато икономическият климат е отличен. Тези маркери служат като доказателство, че имате право да се чувствате по този начин.
Тревожите се хората в семейството ви да не загубят работата си дори когато няма логична причина за това. Вероятно сте склонен да си правите прекомерно много застраховки живот, застраховки за инвалидност и т.н. Да контролирате парите е твърде важна задача за вас. Вярвате, че ако се отпуснете, ще загубите контрол и ще похарчите всичко. Вашите финансови практики са много консервативни и най-вероятно не обичате кредитите. Не желаете да поемате никакви рискове, свързани с пари, защото се страхувате да не загубите вложеното. Имате нужда от парите си, в случай че нещо се случи. Допускате, че някаква житейска катастрофа може да изличи всичко, което имате, затова трябва да сте подготвен. Загуба на контрол. При този вариант страхът е свързан най-вече с опасността от възникване на психологическа катастрофа, т.е. да получите внезапно психично разстройство. Страхувате да не полудеете или да не загубите контрол. Това също е свързано с много панически атаки. Робърт, когато усетя това нереално чувство, се плаша, че все повече и повече ще се отдалечавам, че никога няма да се върна и ще се превърна в един от онези хора, които разговарят с себе си и чуват гласове. Това ме ужасява. В такива моменти се чувствам напълно извън контрол и не знам какво мога да направя. Да не би да започна да тичам по улиците, крещейки, или нещо такова. Може би се страхувате да не загубите контрол над тялото си по някакъв начин, като припаднете или се разболеете. От каквото и да се страхувате, механизмът е същият като при всички панически атаки. Завладян сте от някакво вътрешно усещане и го интерпретирате по катастрофален начин. Катастрофалното мислене е в основата на всички видове уязвимост. В ума си веднага скачате към възможно най-лошия вариант и се чувствате неспособен да се справите, като слабо и безпомощно дете. За тези от вас, които страдат от паническо разстройство, катастрофалното мислене активира паническите ви атаки. Паническата атака сама по себе си обикновено трае 1-2 минути. Катастрофалното ви мислене обаче я прави много по-продължителна. Ами ако умирам, полудявам, губя контрол? Всеки, който мисли, че се случват подобни неща, ще има паническа атака. Бягството е от решаващо значение за поддържането на този житейски капан. Почти всеки, който има житейския капан уязвимост, избягва редица ситуации. Много е вероятно вашето избягване да ви лишава от някои от най-приятните дейности в живота. Тук са представени възможните причини за житейския капан уязвимост. Произход на житейския капан уязвимост. 1. Заучили сте преживяване за уязвимост поради съжителство с родители с същия житейски капан. Вашият родител е имал фобии или страхове от специфични области на уязвимост, загуба на контрол, разболяване, разораване и други. 2. Вашият родител е бил прекомерно предпазващ, особено по отношение на опасности или болести. Непрекъснато ви е предупреждавал за конкретни опасности. Карал ви е да се чувствате прекалено крехък или некомпетентен да се справяте с тези ежедневни проблеми. Това обикновено се комбинира с капана зависимост. 3. Вашият родител не ви е предпазвал адекватно. Детската ви среда не е била безопасна физически, емоционално или финансово. Това обикновено се съчетава с капана емоционална депривация или недоверие и злоупотреба. 4. Боледували сте като дете или сте преживели тежко травматично събитие, например, автомобилна катастрофа, което ви е накарало да се чувствате уязвим. 5. Един от вашите родители е преживял сериозно травматично събитие и е възможно да е починал. Започнали сте да гледате на света като на много опасно място. Най-честата причина е наличието на родител със същия житейски капан. Вие сте се научили чрез моделиране. Робърт, майка ми имаше хипохондрия. Постоянно ходеше по лекари с различни оплаквания. Мисля, че имаше и панически атаки. Често напускаше някое място внезапно, а много пъти изобщо не отиваше. Знам, че не харесваше тълпи. Винаги ме предупреждаваше за всичко. Студено е, сложи си пуловер, не излизай навън, може да умреш. Винаги ме проверяваше температурата ми, гърлото ми и винаги ни водеше на лекар. Терапевт, какво ще кажеш за полудяването? Това от нея ли го научи? Робърт, предполагам, че е така, в смисъл, че беше много суеверна. Говореше за лоши очи и други подобни неща. Спомням си, когато бях тинейджер, веднъж поисках да отида на планетариума, на шоуто с лазерна светлина.
тя ми каза да не ходя, защото била чула за някакво момиче, изпаднало в хипнотичен транс на светлинното шоу и никога не излязло от него. Спомням си, че реших да не ходя. Тя наистина ме изплаши. Това е един вид пряко прехвърляне на житейския капан. Научавате се да се чувствате уязвими от родител, който се чувства по същия начин. Подобна причина е и прекомерното родителско предпазване. Родители, които имат житейския капан уязвимост, е много вероятно да бъдат и прекомерно предпазващи. Те навсякъде виждат опасност. Предават на детето си послание, че светът е опасно място. Робърт, майка ми вярваше, че светът гъмжи от микроби. Постоянно чистеше и дезинфекцираше. Отправяше ми страшни предупреждения по отношение на споделянето на храна с приятелите ми. Веднъж ни видя, когато аз и моят приятел майки се канехме да станем кръвни братя. Наистина откачи. Сякаш майки имаше бубонна чума. Това послание е било съпроводено от идеята, че Робърт не е подготвен да се справи с опасността. Че е твърде крехък и се нуждае от майка си да го пази. Бил е убеждаван, че без нейната намеса ще се случи нещо лошо, да се зарази с някаква страшна болест или случайно да изпадне в транс, от който никога да не излезе. Хедър имаше по-необичаен път към житейския си капан. Двамата й родители бяха оцелели от Холокоста. Като тийнейджери били заедно в концентрационен лагер. Хедър, израснах в свят, в който Холокостът беше възможен, знаеш какво имам предвид. Винаги можеше да се случи отново. Лежах в леглото си и се безпокоях, че нацистите ще проникнат в къщата. Почти всички в семействата на родителите ми бяха убити. Те имаха албум с снимки и почти всички в него бяха мъртви. Често разглеждах снимките, имаше и на деца на моята възраст. Както може да си представите, родителите на Хедър бяха много предпазващи. Те я учеха да се пази от хората, особено ако не са евреи. Хедър, винаги ми казваха да не се доверявам на хора, които не са евреи, дори на приятели и съседи. Спомням си, че в 6-ти клас най-добрата ми приятелка не беше еврейка. Майка ми казваше да не й вярвам, да не се сближавам с нея твърде много. Каза ми, че когато била момиче в Германия, видяла как съседите се обърнали срещу семейството и изведнъж станали врагове. Хедър не е способна да се чувства в безопасност. Светът е твърде опасен, хората са лоши. Тя върви през света свръхбдителна. Капанът уязвимост може да се прикрепи и към редица други житейски капани. Ако родителите ви са ви малтретирали, лишавали или изоставяли, със сигурност сте се чувствали уязвим. Тези събития са били атака към базисното ви чувство за сигурност и безопасност. Вътре в себе си винаги сте притеснен, че тези лоши неща може да се повторят. Сигнали за опасност във взаимоотношенията най-много ви привличат хора, които могат да се погрижат за вас. Когато избирате партньор, който ви предпазва, вие капитулирате пред своя житейски капан уязвимост и го подсилвате. Ето сигнали, показващи, че изборът ви на партньор е задвижен от житейския капан уязвимост. Сигнали за опасност във взаимоотношенията. 1. Имате склонност да избирате партньори, които с готовност желаят да ви предпазят от опасност или болест. Вашият партньор е силен, а вие сте слаб и нуждаещ се. 2. Ваша основна грижа е партньорът ви да е безстрашен, физически силен, много успешен финансово, лекар или по друг начин специално подготвен, за да ви предпази от нещата, от които се страхувате. 3. Търсите хора, които желаят да изслушват вашите страхове и да ви успокояват. Нуждаете се от силен човек, който да е отзивчив към проблемите ви. Имате нужда от партньор, който да ви глези и предпазва, и да ви кара да се чувствате в безопасност. Основни характеристики на житейския капан – уязвимост. 1. През цялото време в ежедневието си се чувствате тревожен поради преувеличените си страхове. Възможно е да имате генерализирана тревожност. 2. Толкова много се тревожите за здравето си и възможните заболявания, че а правите ненужни медицински консултации, б ставате бреме за семейството си с постоянната си нужда от уверения, и в не можете да се насладите на други аспекти на живота. 3. Имате панически атаки в резултат на своето постоянно ангажиране с телесни усещания и възможна тежка болест. 4. Нереалистично сте притеснен, че ще се разорите. Това ви кара да бъдете ненужно пестелив и да не желаете да правите финансови или кариерни промени. Зает сте да съхраните това, което имате, за сметка на нови инвестиции или проекти. Не можете да поемате рискове.
5. Вземате прекомерни мерки, за да избегнете криминална опасност. Например, избягвате да излизате през нощта, да посещавате големи градове, да пътувате с обществения транспорт. Затова вашият живот е твърде ограничен. 6. Избягвате ежедневни ситуации, свързани дори с минимална степен на риск. Например, отбягвате асансьори, метро или живот в място, където може да има земетресения. 7. Позволявате на партньора си да ви предпазва от нещата, от които се страхувате. Нуждаете се от много уверения и вашият партньор ви помага да избегнете ситуациите, будещи страх. Ставате прекалено зависим от партньора си и дори е възможно да негодувате от това. 8. Хроничната ви тревожност може да ви направи по-податлив на някои видове психосоматични заболявания, например, екзема, астма, колит, язва, грипита. 9. Ограничавате социалния си живот поради страховете си. 10. Ограничавате живота на своя партньор и на семейството си и те трябва да се адаптират към вашите страхове. 11. Вероятно е да предадете страховете си на собствените си деца. 12. Може да използвате различни пресилени механизми за справяне с цел да предотвратите дадена опасност. Във връзка с това е възможно да имате обсесивно-компулсивни симптоми или суеверно мислене. 13. Може прекалено много да разчитате на лекарства, алкохол, храна и т.н. за да намалите хроничната си тревожност. Бягството от капана уязвимост е една от най-големите опасности. Избягвате толкова много дейности, че това ощетява качеството ви на живот, както и живота на партньора и семейството ви. Житейският капан ви ограничава. Хедър, понякога чувствам, сякаш живея в тъмен облак, а навън светът е светъл и слънчев. Това много ми липсва. Преживявате толкова силна тревожност, че ви е трудно да почувствате други неща. Хедър, бях на училищния концерт на сина си Роби и докато седях там с Уолт и гледах как Роби свири, се чувствах толкова щастлива. Изведнъж ме порази мисълта, че толкова рядко съм щастлива. Беше само момент, когато щастието проби и тревожността благословено беше изчезнала. Може да функционирате в толкова строг предпазващ режим, че да сте станали напълно затворен към живота. Робърт се чувстваше в капан в работата си, защото не я харесваше, но от друга страна се страхуваше да поема рискове. Той работеше като компютърен програмист. Робърт, работата ми е скучна и отекчителна и е доста под моето ниво. Наистина бих могъл да бъда анализатор. Доста ми е потискащо да ходя на работа. През целия ден седя там и правя едни и същи неща. Терапевт, защо не потърсиш друга работа? Робърт, знам и мисля по въпроса. Но тук парите са добри и работата е сигурна. Искам да кажа, че няма да ме уволнят. Когато претегляте цената и ползата от поемането на риск, преобладаващите фактори, които вземате предвид, са безопасността и сигурността. Те са по-важни от всяка възможна печалба. Животът за вас не е процес на търсене на удовлетворение и радост. По-скоро представлява поредица от опити да ограничите опасността. Житейският капан уязвимост ви вреди и социално. Вашата постоянна нужда от уверяване изтощава хората, които обичате. Опитите да бъдете уверявани са наистина изморителни. Знаем това от личен опит, тъй като, преди да се обучим по-добре, минахме по този път с редица уязвими пациенти. Никога не можете да бъдете достатъчно успокоен. Това е бездънна яма. Житейският капан уязвимост източва вашето време и енергия, които иначе бихте посветили на социални дейности. Вместо да се социализирате, вие тичате на лекар или инсталирате аларми против кражба. Затрупан сте с симптоми, като панически атаки и психосоматични разстройства, които допълнително ви отвличат вниманието и ви изтощават. Разбира се, има много места и събития, където просто не можете да отидете поради опасността да ви нападнат или да изхарчите твърде много пари. Постоянно изисквате от хората, които обичате, също да ограничат живота си. Житейският капан уязвимост често върви заедно с житейския капан зависимост. Ако се справяте с житейския капан уязвимост, като избирате силен партньор и непрекъснато търсите уверяване, вие никога не разбирате, че можете да се справите сам. Чувствате се напълно уязвим, когато сте сам и имате нужда от партньор. Очевидно тази ситуация може да доведе до гняв и от двете страни. Уолт, тя ми се ядосва, когато не искам да отида с нея. Да, настина, ядосва ми се. Това ме удивява. Сякаш съм длъжен да я следвам, където и да отиде.
Склонен сте към суеверно мислене. Може да използвате магически ритуали, за да предотвратите възприеманите опасности. Хедър, преди да заспя, трябва да обиколя къщата и да проверя всичко по 5 пъти. Проверявам ютията, печката, микровълновата, тостера, сешоара, детската стая, колата и гаража. Терапевт, звучи доста досадно. Защо 5 пъти? Хедър, трябва да го направя, за да се отпусна и да заспя. Терапевт, какво ще стане, ако не направиш проверката? Хедър, ще лежа в леглото и ще се притеснявам. Просто не мога да заспя, докато не проверя всичко 5 пъти. Броене, проверки, миене, чистене, всичко това са примери за обсесивно-компулсивни ритуали, с които може да сте ангажиран, за да направите по магически начин света безопасен. Такива ритуали са допълнително източване на жизнената ви енергия. Всички тези модели засилват преувеличеното преживяване на света като опасно място. Така никога не успявате да разберете, че с разумни предпазни мерки светът може да бъде безопасно място. Ето стъпките, чрез които можете да промените своя житейски капан уязвимост. Ало, промяна на житейския капан уязвимост. 1. Опитайте се да разберете произхода на своя житейски капан. 2. Направете списък на своите специфични страхове. 3. Създайте йерархия на ситуациите, будещи страх у вас. 4. Срещнете се с хората, които обичате, съпруг, партньор, семейство, приятели, и спечелете подкрепата им, за да ви помогнат да се изправите пред страховете си. 5. Проучете реалната вероятност от възникване на събитията, от които се страхувате. 6. Напишете флашкарта за всеки страх. 7. Говорете с детето у вас. Бъдете силен и смел негов родител. 8. Практикувайте техники за релаксация. 9. Започнете да се справяте с всеки от своите страхове чрез техниката с представи. 10. Опитвайте се да се справяте с всеки страх в реалния живот. 11. Възнаградете се за всяка стъпка, която предприемате. 1. Опитайте се да разберете произхода на своя житейски капан. Имаха ли родителите ви фобии? Бяха ли прекомерно предпазващи? Бяха ли недостатъчно предпазващи? В кои области сте се научили да се чувствате уязвим? По отношение на болести, пътуване, пари, опасности във външната среда, загуба на контрол и т.н. Произходът на житейския капан обикновено е очевиден. Може би вече го знаете. Познаването на произхода е важно, но това не оказва толкова силен ефект върху този житейски капан, както е при някои други видове. Това е добро начало, но само с него няма да стигнете далеч по отношение на промяната. 2. Направете списък на своите специфични страхове. Бихме искали да погледнете обективно на страховете си. Дайте си сметка за начините, по които капитулирате пред своята уязвимост, като предпазвате себе си, и за начините, по които бягате чрез избягване на ситуации. Използвайте следната таблица. Направете списък на ситуациите, от които се страхувате, метрото, улиците през нощта, харченето на пари, местата, където има микроби и т.н. След това оценете всеки страх по няколко измерения. Използвайте скала от 0 до 100, като 0 означава въобще не, а 100 означава възможно най-силно. Колко силен е страхът? В каква степен избягвате ситуацията? Най-накрая, как вие и вашето семейство се предпазвате? Ето таблицата, попълнена от Робърт, за ситуацията да бъда сам вкъщи през нощта. Робърт се страхуваше от това преживяване, защото може да се случи нещо лошо, а аз ще бъда сам, без да мога да се разсея с нещо, и съзнанието ми ще започне да излиза от релси. Всъщност, Робърт се страхуваше да не получи паническа атака и да не изгуби ума си. Ситуация, пораждаща страх, ниво на страха, степен на избягване, как се презастраховам, как позволявам на семейството си да ме подсигурява, да бъда сам вкъщи през нощта 75%, 80% каня приятели, обаждам се на приятели, навън съм през цялата нощ, работя до късно, каня приятели да останат. Непрекъснато говорят с мен по телефона. Направете това за всички ситуации, пораждащи страх. Опитайте се да осъзнаете как точно житейският капан уязвимост се проявява във вашия живот. 3. Създайте йерархия на ситуациите, будещи страх. Разработете йерархия за всяка страхова ситуация във вашата таблица. Разделете всеки страх на малки стъпки, които да предприемете, за да го преодолеете.
След това оценете стъпките от 1 до 100 в зависимост от това колко сте тревожни за всяка от тях. Накрая подредете стъпките, като започнете от най-лесната и стигнете до най-трудната. Тук може да видите като пример списъка с йерархии на Хедър. Ситуация, пораждаща страх, степен на тревожност. 1. Плуване. 1.1. Плуване в плитка вода. 20. 1.2. Плуване във вода, дълбока над човешки ръст. 65. 2. Асансьор. 2.1. Качване на асансьор до петия етаж или по-ниско с някого. 25. 2.2. Качване на асансьор до петия етаж или по-ниско сама. 40. 2.3. Качване на асансьор до по-висок от петия етаж с някого. 60. 2.4. Качване на асансьор до по-висок от петия етаж сама. 80. 3. Отиване до града. 3.1. Отиване до града през деня с някого. 30. 3.2. Отиване до града през деня сама. 50. 3.3. Отиване до града вечерта с някого. 75. 3.4. Отиване до града вечерта сама. 100. 4. Сама вкъщи. 4.1. Сама вкъщи през деня с обаждане по телефона. 30. 4.2. Сама вкъщи през деня без обаждане по телефона. 45. 4.3. Излизане на алеята пред дома вечер сама. 50. 4.4. Сама вкъщи над вечер. 55. 4.5. Сама вкъщи през нощта с обаждане по телефона. 80. 4.6. Сама вкъщи през нощта без обаждане по телефона. 95. 5. Харчене на пари. 5.1. Харчене на пари от спестените за забавления. 35. 5.2. Търсене на по-голяма къща. 55. 5.3. Продаване на застрахователни полици. 75. 5.4. Харчене на пари за луксозна семейна почивка. 85. 6. Отиване на места сама. 6.1. Отиване до супермаркета без Уолт и децата. 40. 6.2. Шофиране, за да посетя приятели сама. 60. 6.3. Отиване до мола сама. 85. 7. Пътуване. 7.1. Планиране на пътуване. 30. 7.2. Дневно пътуване с семейството. 50. 7.3. Дневно пътуване с влак сама. 85. 7.4. Пътуване за една нощ с семейството. 95. 7.5. Качване на самолет. 100. Направете списък с колкото искате стъпки за всяка ситуация. Решаващият фактор е йерархията да може да се осъществи. Винаги трябва да има достатъчно лесни точки в горната част на списъка ви. Йерархиите включват постепенно спиране както на вашите бягства, например, отиване на места, които обичайно избягвате, така и на вашите мерки за презастраховане, например, поемане на повече рискове сам. Уверете се, че сте включили и двете. Използвайте за справка първата таблица, която направихте. 4. Срещнете се с хората, които обичате, съпруг, партньор, семейство, приятели, и спечелете подкрепата им, за да ви помогнат да се изправите пред страховете си. Нека хората около вас знаят какво правите. Кажете им, че се опитвате да преодолеете чувството си за уязвимост. Помолете ги да започнат по-малко да ви предпазват и успокояват. Може да поискате от тях постепенно да преустановят тези практики. Насърчавайте хората да споделят с вас повече за собствената си уязвимост. Най-вероятно те ще бъдат облекчени. Уолт, хубаво е да не се налага да бъдеш силен през цялото време. Искам да кажа, аз също имам проблеми. Бих искал да ги обсъдя с Хедър, без тя да се разпадне. Имам някои проблеми, особено в работата, които бих искал да обсъдя. Повечето партньори ще се възползват от възможността да се откажат от такава прекомерно предпазваща роля. Обикновено партньорите са уморени да бъдат толкова загрижени. Освен това не е нужно да се отказват напълно от ролята. Те просто трябва да я намалят до нормално ниво. Избрали сте повечето от хората около вас, защото поддържат вашия житейски капан уязвимост. Трябва да ги спрете, ако искате да преодолеете житейския си капан. 5. Проучете реалната вероятност от възникване на събитията, от които се страхувате. Много хора с житейския капан уязвимост преувеличават вероятността за възникване на събитията, от които се страхуват. Терапевт, колко мислиш, че са шансовете да катастрофира самолетът ти? Хедър, не знам. Предполагам, че около 1 на 1000. Терапевт, а когато си в самолета, как ти изглеждат тези шансове?
Хедър, когато съм в самолета, шансовете изглеждат по-големи. Може би 6 от 10. Терапевт, знаеш ли, че шансовете всъщност са около 1 на милион? Точно сега вие използвате интуицията си, за да прецените вероятността да се случи страшно събитие. Чувствате, че опасността е висока. Проблемът е, че вашата интуиция е погрешна, защото е под влиянието на житейския ви капан. Искаме да извършите по-обективна оценка на вероятността. Започнете да събирате информация. Съберете мненията на други хора. Прочетете по темата и се обучавайте. По-голямата точност ще намали тревожността ви. За всяка ситуация, пораждаща страх, отбележете колко чувствате, че е вероятно да се случи, когато се изправите срещу нея. След това запишете реалната вероятност вашият страх да е основателен, въз основа на мненията на хората, които са близо до вас и не споделят житейския капан уязвимост. Използвайте следната таблица, извадка, попълнена от Робърт. Ситуация, пораждаща страх. Каква е вероятността да се случи, когато съм в ситуацията? Каква е вероятността базирано на мненията на другите хора? Изгубване на ума по време на паническа атака 99% 25%. Всъщност 25%, които Робърт е написал, са твърде много. Шансовете някой да си загуби ума по време на паническа атака, практически са нулеви. Това е така, защото, доколкото знаем, до сега никога не се е случвало. Паническото разстройство е проучвано много задълбочено и няма нито един докладван случай на човек, който да е полудял по време на паническа атака. Същото важи и за умирането и загубата на контрол. Тези неща не се случват при панически атаки. Вие просто се страхувате, че ще се случат. Да го кажем по друг начин. Шансовете да умрете, да се побъркате или да загубите контрол по време на паническа атака, не са по-високи, отколкото по всяко друго време, когато нямате паническа атака. Паническата атака не прави тези неща по-вероятни. Преувеличаването на вероятността е част от склонността ви да катастрофизирате. Скачате в най-лошия възможен вариант и го смятате за най-вероятен. Всъщност, вероятността да ви се случат най-катастрофалните събития е изключително ниска. 6. Напишете флашкарта за всеки страх. Напишете флашкарта за всеки от своите страхове. Напомняйте си как житейският капан ви води до катастрофизиране. Окуражавайте се да погледнете в лицето това, което избягвате, и да се откажете от презастраховането. Ето картата на Хедър, която тя написа за страха си от качване на асансьор. Флашкарта за уязвимост. Знам, че точно сега се страхувам да се кача на асансьор. Страхувам се от някаква катастрофа, като например, сградата да се обвие в пламъци, а асансьорът да заседне. Усещам, че това е много вероятно да се случи. Но това, което всъщност се случва, е, че моят житейски капан уязвимост се задейства. Вероятно преувеличавам степента на риска. Затова, въпреки страховете си, ще се насиля да вляза в тази ситуация, за да се убедя, че това наистина не е опасно. Знам, че ми се иска да броя етажите 5 пъти, преди да се кача на асансьора, защото това ще ме накара да се почувствам в безопасност. Но няма нужда да го правя. Аз съм в безопасност и без него. Броенето е просто суеверие. Освен това е бреме и искам да се отърва от него. Ало, използвайте флашкартите всеки път, когато житейският капан се активира. С тях можете да измерите склонността си да катастрофизирате. Продължете да преоценявате вероятността. Влезте в ситуацията. Накрая тревожността ви ще премине и ще се почувствате комфортно. 7. Говорете с детето у вас. Бъдете силен и смел негов родител. Чувствата, свързани с вашия житейски капан, са детски. Те са чувствата на уязвимото дете у вас. Трябва да развиете специален вътрешен родител, за да помогнете на това дете. Може да използвате техниката с образи. Терапевт, представи си ситуация като дете, в която си се чувствала уязвима. Не се насилвай. Просто ми разкажи за първата, която ти идва на ум. Хедър, в кухнята съм с майка си и новата ни съседка. Нейното име е Бланш и тя е много хубава. Аз съм на около 6 години. Бях почти на 6 години, когато Бланш се премести в квартала. Седя на масата, ям сандвич и чувам, че Бланш пита майка ми за номерата, които вижда на ръката й. Току-що е забелязала татуировката на майка ми. Майка ми започва да обяснява на Бланш, че е била в концентрационен лагер. Преди много време, казва тя, когато бях дете.
Това беше първият път, когато чух за това. Искам да кажа, вече знаех, че се е случило нещо ужасно, но това бе първият път, когато започнах да разбирам какво точно е било. Терапевт, как се чувстваш? Хедър, чувствам, че ми е студено и се треса. Страхувам се, много се страхувам. След като сте в контакт с образа и усещането за уязвимост, въведете себе си в образа на възрастен, за да утешите уплашеното дете у себе си. Опитайте се да направите така, че то да се почувства в безопасност. Хедър, въвеждам себе си в образа на възрастна. Седя на масата с детето Хедър. Казвам, не е нужно да се страхуваш. В безопасност си. Ти си в собствената си къща, аз съм тук и ти си в безопасност. Никой няма да те нарани. Тук няма нацисти. Ако искаш да излезем и да поиграем, ще дойда с теб. Ще те пазя. Ще ти помогна да се изправиш пред онова, от което се страхуваш. Добре е да въвеждате този възрастен всеки път, когато се задейства житейският ви капан. Уверете себе си, че няма от какво да се страхувате. Помогнете на детето у вас да се чувства в безопасност, за да може да се конфронтира с ситуацията. 8. Практикувайте техники за релаксация. Техниките за релаксация могат да ви помогнат да центрирате тялото и ума си, да контролират физическите симптоми на тревожност и да предпазват ума ви от катастрофизиране. Ето една проста медитация. Тя има две части – дихателна и медитационна. Дишайте бавно с диафрагмата. Това означава, че не трябва да вдишвате повече от 8 пъти в минута, а когато дишате, само стомахът ви да се движи. Гърдите ви трябва да са напълно неподвижни. Дишането по този начин ще ви предпази от хипервентилация, която е основната причина за повечето физически симптоми на тревожност, особено при панически атаки. Медитационната част следва ритъма на вашето дишане. Докато вдишвате, бавно си казвайте на ум, отпусни се. Докато издишвате, си казвайте на ум, дишай. Продължавайте бавно да изговаряте на ум тези думи по време на дишането. Използвайте техниката за релаксация всеки път, когато се задейства житейският ви капан уязвимост. Ще откриете, че това може съществено да ви помогне. Робърт, първоначално, когато започнах да използвам дихателната медитация, тя ме караше да се чувствам нервен. Отне ми известно време да се справя. Не ми харесваше да се фокусирам върху дишането си. Терапевт, знам, но трябваше да преминеш през тази техника. Робърт, минах през нея и сега наистина ми помага. Всеки път, когато започна да се паникьосвам, я използвам, което ме успокоява и ми помага да остана в ситуацията. 9. Започнете да се справяте с всеки от своите страхове чрез техниката с образи. Образите играят основна роля в задействането на този житейски капан. Ако обърнете внимание, ще осъзнаете, че имате не само катастрофални мисли, но и катастрофални представи. Ярко си представяте най-лошия възможен изход. Естествено, това ви плаши. Бихме искали да започнете да използвате техниката с образи, за да направите нещата по-добри, а не по-лоши. Важно е да упражнявате добри изходи, в които си представяте, че се отказвате от презастраховането, влизате в ситуациите и се справяте добре. Използвайте йерархиите, които вече изработихте. Започнете първо с по-лесните стъпки. Седнете на удобен стол и се отпуснете чрез дихателна медитация. Щом се отпуснете, си представете картина на ситуация, от която се страхувате. Представете си, че преживявате ситуацията точно както желаете. Терапевт, каква е представата ти? Хедър, стоя пред асансьора. Уолт е с мен, а също и възрастната Хедър. Това ме кара да се чувствам в безопасност. Искам да броя всички етажи 5 пъти, но се съпротивлявам. Щом решавам да не броя, получавам вълна на безпокойство, но тя минава през мен и си отива. Чувствам се добре. Чувствам се силна и уверена. Асансьорът идва и вратите се отварят. Влизаме. Стоя спокойно и се отпускам. Преди да разбера, асансьорът спира и излизаме. Преминахме 5 етажа и аз се чувствам добре. Работете с йерархиите си постепенно. Използвайте техниката с образи, за да придобиете усещането, че владеете всичките си страхове. Имали сте много упражнения за лоши резултати. Време е да се упражнявате за успех и безопасност. 10. Опитвайте се да се справяте с всеки страх в реалния живот. Поведенческата промяна е кулминацията на всичко, което сте направили досега. Това е най-мощният начин да промените своя житейски капан.
Щом започнете да експериментирате с преодоляване на избягването и да доказвате на себе си, че досега сте изкривявали реалността, това се превръща в цикъл. Колкото повече влизате в ситуации и виждате, че лошото нещо не се случва, и колкото по-безопасно се чувствате, толкова по-спокоен ще влизате в ситуациите. Отново е важно да напомним да използвате йерархиите си и да започнете с по-лесните стъпки. Продължете да упражнявате дадена стъпка, докато не се почувствате комфортно. Важно е да постигнете усещането, че владеете конкретната стъпка, за да преминете към следващата. Работете постепенно по набелязаните стъпки, докато не направите всички. Използвайте флашкартите, дихателната медитация и родителските техники, за да се справите с всяка ситуация. 11. Възнаградете се за всяка стъпка, която предприемате. Възнаграждаването ви ще затвърди постиженията, които сте направили. След като завършите конкретна стъпка в йерархията, отделете малко време да се поздравите. Дайте награда на детето у вас за това, че се е конфронтирало с тези страхове. Заслужавате похвала, това, което сте направили, изисква смелост. За вас не е лесно да се конфронтирате с страховете си. Обърнете внимание, че нито един страх всъщност не се сбъдва. Това ще засили усещането, че преживяванията ви за уязвимост са много преувеличени. Няколко финални думи. Истинската награда за преодоляването на вашия житейски капан уязвимост е отварянето на живота ви. Толкова много неща сте пропуснали заради страховете си. След като използваха стъпките, описани тук, Хедър и Робърт установиха, че животът им значително се е подобрил. Робърт, мисля, че онова, което наистина ме накара да действам, беше осъзнаването колко неща пропускам. Наистина се лишавах от толкова много. Това беше живот, посветен на тревожността. Ако установите, че не можете самостоятелно да преодолеете житейския си капан, помислете за терапия. Защо да продължавате да ограничавате своите дейности и да се отказвате? Излизането от житейския капан уязвимост е завръщане към живота. Ало, 12. Аз съм безполезен, житейски капан дефектност. Алисън, 30 годишна. Чувства се недостойна за любов. Алисън изглеждаше оплашена, когато влезе в офиса ни. Очевидно не й беше удобно да говори за себе си. Опитахме се да я облекчим. След известно време я попитахме защо е дошла. Тя ни отговори, че е потисната. Алисън, предполагам, че доста се подценявам. Винаги си мисля, защо някой би искал да бъде с мен. Има човек, с когото излизам от няколко месеца. Почти една година всъщност. Казва се Матио. Онзи ден му се обадих и оставих съобщение на телефонния му секретар. В очакване той да се обади, продължих да мисля. Знам, че няма да се обади, той повече не иска да ме вижда. Като че ли ме е разкрил или нещо такова. Сякаш чакам момента, в който ще ме разкрие. После, дори когато се обади, през цялото време си мислех, той не иска да говори с мен, иска да затвори телефона. Терапевт, трудно ти е да повярваш, че го е грижа за теб. В хода на разговора разбрахме, че Алисън смята да се омъжи за Матио. Преди няколко седмици ми предложи да се оженим. Наистина е добър с мен. Знам, че трябва да съм луда да не се омъжа за него. Но по някаква неразбираема причина тя се страхуваше от идеята за брак. Алисън, може би просто до сега не съм имала добри връзки. Последният човек, за когото мислех да се оженя, не беше най-прекрасният човек на света. Всъщност той ме малтретираше емоционално. През цялото време ми триеше сол на главата за какво ли не. Терапевт, но не изглежда Матио да е такъв. Точно обратното. Алисън, да, знам. Той е различен. Мисля, че просто се страхувам да позволя някой да се доближи до мен. А Матио е човек, който се опитва да се доближи до мен. Ето затова Алисън беше дошла на терапия. Тя имаше криза на интимността. Елиот, 43 годишен. Идва на терапия с съпругата си по повод на брачни проблеми. Първото ни впечатление за Елиот бе за човек с строг самоконтрол. По време на сесията зърнахме мимолетно някакъв студен гняв в дълбочина. Елиот беше дошъл на терапия с съпругата си Мария по повод на брачните им проблеми. Елиот и Мария бяха женени от 7 години и имаха дете. Мария току-що беше разбрала, че Елиот има любовница. Заплашила да го напусне, освен ако не се съгласи да дойде на терапия. На първата сесия Елиот ни каза, наистина не мисля, че аз трябва да съм тук и ако ме питате, смятам, че тя е тази, която има проблеми.
като че ли очакваше от нас да работим с него, за да разрешим нейните проблеми. По време на сесията Елиот беше критичен към Мария и към нас. Беше трудно да се свържим с него. Той пазеше дистанция. След като им обяснихме за терапията на житейските капани, Елиот каза: «Звучи невероятно просто и това ли е всичко за тази терапия?» Знаехме, че ни тества, и му го казахме: «Искаш да си сигурен, че можем да се справим с теб?» Той искаше да види дали ще може да ни подчини, да ни накара да се отбраняваме. Когато видя, че не може, спечелихме известно уважение от негова страна. Въпреки че се чувствахме раздразнени, ние останахме емпатични. Знаехме, че дълбоко в себе си Елиот е уплашен от нас. Страхуваше се, че можем да го опознаем истински. Въпросник за дефектност. Въпросникът ще измери степента на вашия житейски капан дефектност. Използвайте тази скала, за да отговорите на всяко твърдение. Ключ за оценяване. 1. Напълно невярно е за мен. 2. По-скоро не е вярно за мен. 3. По-скоро е вярно, отколкото невярно. 4. Умерено вярно е за мен. 5. Предимно вярно е за мен. 6. Описваме идеално. Ако имате оценки 5 или 6 във въпросника, този житейски капан може да се отнася за вас дори ако общата оценка е ниска. Оценка описание. 1. Никой не би ме обичал, ако наистина ме опознае. 2. В същността си съм повреден и дефектен. Аз съм недостоен за любов. 3. Имам тайни, които не искам да споделя дори с хората, които са ми най-близки. 4. Аз съм виновен, че родителите ми не ме обичаха достатъчно. 5. Винаги скривам истинския си аз. Реалната ми личност е неприемлива. Това, което показвам, е повече или по-малко фалшиво. 6. Често ме привличат хора, родители, приятели и интимни партньори, които са критични и ме отхвърлят. 7. Често съм критичен и отхвърлям себе си, особено пред хората, които като че ли ме обичат. 8. Склонен съм да подценявам качествата си. 9. Срамувам се от себе си. 10. Един от най-големите ми страхове е, че недостатъците ми ще бъдат разкрити. Вашата обща оценка за дефектност, сборът от оценките на въпроси 1-10, интерпретиране на вашата оценка за дефектност. 10-19, много ниска. Този житейски капан вероятно не се отнася за вас. 20-29, ниска. Този житейски капан може да се отнася за вас само от време на време. 30-39, умерена. Този житейски капан е проблем в живота ви. 40-49, висока. Това е важен житейски капан за вас. 50-60, много висока. Това е един от основните ви житейски капани. Преживяването за дефектност. Емоцията, която най-много се свързва с житейския капан дефектност, е срам. Срамът е това, което чувствате, когато се разкрият дефектите ви. Бихте направили почти всичко, за да избегнете това чувство на срам. Затова правите всичко възможно да запазите своята дефектност скрита. Чувствате, че вашата дефектност е някъде вътре във вас. Тя не е видима. По-скоро е нещо в същността ви, чувствате се напълно недостоен за любов. За разлика от житейския капан социално изключване, който се отнася до повърхностни или видими характеристики, капанът дефектност е вътрешно състояние. Докато обикновено разпознаваме сравнително бързо дали някой има житейския капан социално изключване, капанът дефектност не е толкова очевиден. Със сигурност това е един от най-честите житейски капани, но нерядко е труден за откриване. Тъй като въображаемият ви дефект е вътрешен и невидим, вие още повече страдате от ужаса да не бъде разкрит. Почти половината от нашите пациенти имат дефектност като един от своите първични житейски капани. На повърхността обаче тези пациенти изглеждат много различни. Всеки се справя с чувството на срам по различен начин. Някои нямат увереност и проявяват несигурност, капитулация. Други изглеждат нормални бягство. А трети изглеждат толкова добре, че никога няма да повярвате, че имат такъв житейски капан контраатака. Алисън е пример за капитулация пред преживяването си за дефектност. Тя е в контакт с усещането си, че всъщността си е дефектна. Алисън, винаги съм чувствала, че нещо дълбоко в мен не е наред. Никой не може да го види, но аз ще изживея целия си живот, без някой да ме обича. Терапевт, когато мислиш за някого, който те обича, как се чувстваш? Алисън, това ме кара да се умилквам.
Алисън усещаше, че в нея има нещо, някаква тайна, която, ако бъде разкрита, ще я направи напълно неприемлива. Тя не можеше да каже каква е тази тайна. Алисън имаше силното усещане, че каквато и да е тайната й, тя не може да я промени. Тя е нейната същност. Най-доброто, което може да направи, е да я крие и да се опитва да отлага неизбежния момент, в който някой ще се приближи достатъчно, за да я извади на бял свят. Тя дълбоко вярваше, че никой не би могъл да се интересува от нея. Непрекъснато подценяваше доказателствата, че хората я харесват и искат да са с нея. Алисън, казах на Матю, че не искам да отида на сватбата на брат му. Терапевт, защо го направи? Мислех, че искаш да отидеш. Алисън, да, но знаех, че Матю всъщност не иска да ходя. Терапевт, не те ли попита дали искаш? Алисън, да, но просто знаех, че не ме иска там. Тя преувеличаваше и доказателствата, че хората не я харесват и я отхвърлят. Дори с нас се опитваше да изопачи онова, което казваме, за да заключи, че не ни е грижа за нея. Ало, терапевт, дали е възможно да направим срещата следващата седмица с един час по-рано? Алисън, имате предвид, че не искате да имаме сеанс? Ако е така, няма проблем. Искам да кажа, ако имате някаква работа. Терапевт, не, изобщо не е така. Разбира се, че искаме да имаме сеанс. Просто искаме да знаем дали е възможно да го преместим с един час. Алисън се само наказваше. В различни моменти сме я чували да казва, аз не съм добра, аз съм тъпа, аз съм безполезна, не съм добра в нищо, нямам какво да предложа. В началото на терапията мисленето й бе изпълнено с иронични забележки към себе си. А в хода на терапията имаше няколко изключително болезнени момента, когато самокритиката й се превръщаше направо в омраза към самата нея. В тези моменти тя се преживяваше като гнусна, отвратителна личност. Житейският капан дефектност на Алисън я правеше твърде уязвима във взаимоотношенията. Другият човек във връзките имаше изключително много власт да я наранява. Тя нито се предпазваше, нито се защитаваше. Елият пък беше в противоположния край на спектъра. Той показваше характеристиките на неуязвимост. Никой не можеше да го докосне. Той беше разработил толкова ефективен стил за справяне чрез контраатакуване, че повечето хора въобще не подозираха, а и самият Елият до голяма степен не осъзнаваше собственото си дълбоко чувство на срам. Елият е пример за крехък нарцисист. Нарцисистът е човек, който не може да прояви емпатия, а непрестанно обвинява другите за проблемите и има силно убеждение, че винаги е привилегирован. Хора като Елият са развили този нарцисизъм, за да се борят срещу основното си убеждение, че никой никога няма да ги обича или уважава. Сякаш казват на света, ще бъда толкова взискателен, ще действам толкова от високо и ще стана толкова специален, че никога няма да можете отново да ме пренебрегвате или критикувате. Това е пример за стила за справяне контраатака, който описваме в глава 4. В главата за житейския капан привилегированост можете да прочетете повече за нарцисизма и как той може да бъде променен. Нарцистичните личности пазят по всякакъв начин своята егоцентричност. Елият наблюдаваше как бракът му с жена, която обича, се разпада, но не можеше да признае, че той има проблеми. По-скоро би изгубил всичко, отколкото да рискува да стане уязвим. Това се случва често. Докато чувстват опора зад гърба си, нарцистичните хора няма да се променят. Заплахата от изоставяне е едно от нещата, които понякога мотивират нарцисиста да се промени. Такъв беше случаят с Елият. Мария, независимо от това колко ме нараняваше и без никакво значение колко много ме болеше, на практика той нищо не променяше. Плачех непрекъснато, а той продължаваше да се вижда с онази жена. Едва когато видя, че действително го напускам, се съгласи да преустанови връзката си с нея. И Елият, и Мария имаха житейския капан дефектност. Той контраатакуваше подлежащия си срам чрез нарцисизъм, докато тя капитулираше пред чувството си за липса на стойност. Той я отхвърляше, а тя беше жертва на отхвърляне. Заедно те отново възстановяваха първоначалната си драма на отхвърляне от родителя. Ако имате житейския капан дефектност, най-вероятно сте някъде между двете крайности, представени от Алисън и Елият. Може би си позволявате да сте прекомерно уязвим в някои области, но не и в други. Имаме много такива пациенти. Те идват с готовност да говорят за живота си, но когато възникнат определени теми, започват да ги заобикалят.
Тези теми ги карат да се чувстват засрамени или дефектни. За пациентите е сравнително необичайно да дойдат, знаейки, че се чувстват дефектни. Повечето пациенти маскират или избягват по някакъв начин тези преживявания, защото е твърде болезнено да усещат силната омраза към себе си и срама, свързани с този житейски капан. Без да го осъзнават, те се стремят да игнорират чувството си на срам. Идват на терапия, оплаквайки се от други неща, например, от проблеми в отношенията или депресия. Може да преживявате хронична липса на щастие, без да можете да си обясните причината. Не осъзнавате, че депресията ви е функция на негативния възглед, който имате за себе си. Чувството за малоценност и гневът към себе си са основни прояви при депресията. Може да усещате, че сте били потиснат през целия си живот, един вид лека депресия, която тлее в фонов режим. Ако основният ви стил за справяне е бягство, е възможно да имате зависимости или компулсии. Пиенето, наркотиците, претоварването с работа и преяждането са начини да избегнете болката от убеждението, че сте без стойност. Произход на житейския капан дефектност. 1. Някой от вашето семейство е бил изключително критичен, унижаващ или наказващ спрямо вас. Многократно сте били критикуван или наказван за това как изглеждате, как се държите или какво казвате. 2. Някой от родителите ви е накарал да усещате, че сте пълно разочарование за него. 3. Били сте отхвърлен или необичан от единия или от двамата си родители. 4. Били сте сексуално, физически или емоционално малтретиран от член на семейството. 5. Винаги сте били обвиняван за нещата, които са се обърквали в семейството ви. 6. Вашият родител ви е казвал многократно, че сте лош, безполезен или не ставате за нищо. 7. Били сте многократно сравняван по неблагоприятен начин с братята и сестрите си или те са били предпочитани пред вас. 8. Един от вашите родители е напуснал дома и сте се обвинявали за това. Житейският капан дефектност се поражда от чувството, че не сте обичан или уважаван като дете. Многократно сте били отхвърлен или критикуван от единия или от двамата си родители. Алисън, прочетох в една книга, че целта на живота на жената е да вдъхва любов. Винаги ми се е струвало, че това е нещо, което не мога да правя. Да вдъхвам любов. Дефектността е глобално преживяване. То е усещане, че не сте достоен за обич. Чувствате се толкова дефектен или неадекватен, че дори вашите родители не могат да ви обичат или да ви ценят за това, което сте. Със сигурност сте чувствали, че вашият родител е бил прав да ви критикува, да ви обезценява, да ви отхвърля или да не ви дава любов. Чувствали сте, че го заслужавате, и като дете сте се обвинявали. Всичко се е случило, защото вие сте били безполезен, неадекватен, повреден и дефектен. По тази причина вероятно не сте се ядосвали за начина, по който са ви третирали. По-скоро сте се чувствали засрамен и тъжен. Житейският капан на Алисън до голяма степен е резултат от критичността на баща й. Много отрано той е дал да разбере, че е разочарование за него. Алисън, просто не бях по никакъв начин тази, която той искаше. Чувствах, че всичко при мен не беше, както трябва. Седяхме на масата и когато не говорех, той ме критикуваше, че не говоря. Когато говорех, ми казваше, че съм много скучна. Тя беше инкорпорирала в себе си критичността на баща си. Гледната точка на баща и за нея се беше превърнала в нейна собствена гледна точка за себе си. Алисън, продължавам да се чудя защо Матио иска да се ожени за мен. Нямам какво да му предложа. Аз съм толкова незряла. Просто нямам нищо, с което да задържа интереса на един мъж. По никакъв начин не съм специална. Моят външен вид е посредствен, умът ми е посредствен. Аз не съм голяма личност. Терапевт, чий е този глас? Чий е гласът в главата ти, който казва всичко това? Алисън, това е Ерик. Бившият ми приятел. Терапевт, има ли и друг? Алисън, пауза. Това е гласът на баща ми. Подобно на Алисън, вие сте интернализирали гласа на своя критичен родител и той е станал част от вас. В известен смисъл гласът на вашия критичен родител е вашият житейски капан, този глас, който непрекъснато ви критикува, наказва и отхвърля в ума ви. Срамът може да е доминирал в детството ви. Всеки път, когато дефектността ви е била разкрита, вие сте се чувствали засрамен. Този срам ви е пробождал дълбоко. Той не е бил свързан с повърхностни неща. По-скоро е бил заради същността ви.
Алисън, спомням си, когато бях тинейджерка, веднъж прекарах целия следобед в четене за едно политическо събитие, аферата Уотергейт, мисля. Исках да говоря за това на вечеря. В момента, в който отворих уста, той каза, това ли е всичко, което можа да измислиш да кажеш по темата? Терапевт, как се почувства? Алисън, чувствах се извънредно засрамена, че се опитах да бъда интересна, а се провалих толкова зловещо. Терапевт, да, като че ли си се разкрила, че искаш да бъдеш нещо, което никога не можеш да бъдеш. Алисън, какво е било то? Терапевт, обичана от него. Можем да попитаме защо бащата на Алисън е бил толкова студен и отхвърлящ. Една неоспорима възможност е той самият да има житейския капан дефектност. Той обаче се е справил с житейския си капан чрез контраатакувано. Бащата на Алисън е поставил по-долу и е карал да се усеща дефектна, за да се чувства той самият по-добре. Превърнал я в изкупителна жертва. Може би в Алисън е виждал отражението на собствената си дефектност. Смятаме, че това се случва доста често. В много случаи самите родители имат проблеми с дефектността и ги предават на децата си. Така житейският капан се предава през поколенията. Родители, които пораждат житейския капан дефектност, обикновено са наказващи и критични. Възможно е да има физическо, емоционално или сексуално малтретиране. Капаните дефектност и злоупотреба често вървят ръка за ръка. Макар че е възможно детето, с което е злоупотребено, да чувства, че това е несправедливо, и да е гневно, без да се чувства дефектно, това се случва рядко. Много по-често детето поема отговорността и чувства вина и срам. Много деца намират някакъв начин да компенсират чувството си за дефектност. Това е мястото, където житейският капан започва да се смесва с капаните привилегированост и неумолими стандарти. Множество хора, израснали с критикуване и чувство за дефектност, компенсират, като се опитват да бъдат по-силни в някоя област. Те си поставят високи стандарти и се стремят към успех и висок статус. Може да действат арогантно и с чувството, че са привилегировани. С пари и признание те се опитват да успокоят вътрешното си чувство за дефектност. Точно това се е случило с Елиот. На повърхността той изглежда много успешен. Собственик е на популярен нощен клуб, посещаван от звезди. Всяка вечер е в клуба, правейки услуги на важни хора. Той решава кой да получи маса, безплатни напитки, покана за VIP-стая. С очевидна радост разказва как е отказвал специални услуги на знаменитости. Усещането за дефектност обаче все още стои там отдолу. Елиот, само един човек ме е накарал да се смутя в клуба. Това беше мъж, популярна филмова звезда. Той се разлудува, сякаш притежаваше клуба, и аз реших да го поставя на мястото му. Показах му една наистина посредствена маса. Отдалечавайки се, се извърнах, а той се взираше в мен с изпепеляващ поглед. Терапевт, какво почувства в този момент? Елиот, чувствах се така, сякаш можеше да погледне вътре в мен. Като че ли изобщо не можех да го заблудя. Сякаш бях измамник. Усещането, че всичко може да рухне, е винаги в Елиот. В това се състои крехкостта на неговия нарцисизъм. Неговата персона може да се срине, показвайки внезапно вътрешната му личност, за която той смята, че е без стойност. И двамата родители на Елиот са били непрекъснато критикуващи и унижаващи. Нещата са били още по-трудни поради факта, че те са боготворили по-големия му брат. Елиот, моят проблем беше, че ми беше много трудно да следвам брат ми. Той имаше по-добър външен вид, беше по-умен и по-забавен. С мен се отнасяше като с буклук. Също както родителите ми. Той ме тормозеше, а те се смееха. Винаги имаше най-доброто, а аз оставах с празни ръце. Е, сега той далеч няма всичко. Сега аз го имам, а той е нищо. Дефектността често се формира вследствие на сравнения с предпочитан брат или сестра. По-големите братя и сестри често насърчават този житейски капан. За тях е лесно да бъдат по-добри във всичко, защото са по-големи. Те са по-умни, по-бързи, по-силни или по-компетентни. По-големите деца често критикуват по-малките си и не чак толкова талантливи братя и сестри. Унижението е било важна тема в детството на Елиот. Недостатъците му са били обект на подигравка отново и отново. Елиот, спомням си, че веднъж баща ми щеше да вземе мен и брат ми да играем мач. Тогава брат ми се разболя. В деня, когато трябваше да отидем, се облякох и чаках до вратата. Бях развълнуван.
Баща ми слезе, погледна ме и ме попита къде мисля, че отивам. Казах, да играем, а той отвърна, че трябва да е луд, за да отиде на мача само с мен. Никога повече не му показах, че искам нещо от него. Елиот се научил да скрива истинските си мисли и чувства. Истинската му същност се превърнала в тайна, известна само на него. Така се чувствал по-малко уязвим и можел да поддържа усещане за гордост. Било твърде опасно да се разкрива. Всяко нещо, което правил, било посрещано критично. Разкриването на себе си означавало риск да се срамува, като най-страшният срам бил да разкрие, че иска любов. Ние плащаме висока цена за това да погребем истинската си същност по начина, по който Елиот го е направил. Това е голяма загуба, подобна на смърт. Спонтанността, радостта, доверието и интимността са загубени и заменени с затворена черупка. Човекът конструира фалшив аз. Този фалшив аз е по-здрав и по-трудно раним. Но колкото и да е здрав отвън, дълбоко вътре все още остава болката от загубата на истинския аз. Предимството да се изгради такава защитна черупка е, че се чувствате добре в ежедневието. Поне на повърхността изглежда, че се справяте добре. Но това е илюзия. Вътре в себе си все още се чувствате дефектен и необичен. Проблемът с черупката е, че никога не се занимавате с основния проблем. Истинският аз, който остава скрит, не може да бъде излекуван. Трябва да спрете да се занимавате с илюзията и да започнете да работите върху реалността. Много е важно да разберем, че житейският капан дефектност обикновено не се основава на истински дефект. Дори хората, които имат сериозни физически или психически недостатъци, не формират задължително този житейски капан. Решаващият фактор не е наличието на дефект, а по-скоро как са ви накарали да гледате на себе си вашите родители и останалите членове на семейството. Ако сте обичен, ценен и уважаван от членовете на своето семейство, независимо от вашите действителни силни и слаби страни, вие със сигурност няма да се чувствате засрамен, дефектен или без стойност. Сигнали за опасност при запознанства и връзки. 1. Вие напълно избягвате нови запознанства. 2. Склонен сте да имате серия от кратки интензивни връзки или няколко връзки едновременно. 3. Привличат ви партньори, които са критични към вас и през цялото време ви унижават. 4. Привличат ви партньори, които ви малтретират физически или емоционално. 5. Най-много ви привличат партньори, които не се интересуват от вас, като се надявате, че можете да спечелите любовта им. 6. Привличат ви единствено най-атрактивните и желани партньори, дори когато е очевидно, че няма да можете да ги спечелите. 7. Чувствате се най-комфортно с партньори, които не искат да ви опознаят много дълбоко. 8. Склонен сте да се свързвате само с хора, за които смятате, че са под вас и които не обичате истински. 9. Привличат ви партньори, които не са в състояние да се обвържат с вас или редовно да прекарват време с вас. Те може да са женени, да имат паралелни връзки с други хора, да пътуват често или да живеят в друг град. 10. Влизате в отношения, в които унижавате, малтретирате или пренебрегвате партньорите си. Възможно е да се справяте с житейския капан дефектност, като напълно избягвате дългосрочни интимни връзки. Може изобщо да нямате връзки или да имате само краткотрайни такива, или да имате множество връзки. Чрез избягване на дългосрочно обвързване вие сте сигурни, че никой няма да се приближи достатъчно, за да види вътрешните ви недостатъци. Друг начин, по който може да избягвате интимността, е като поддържате връзка с някого, който не иска да бъде истински интимен. Въпреки че се срещате с него, вие водите паралелен живот, в който никога не ставате твърде близки. Елиот имаше поредица от връзки през целия си брак. Той винаги се срещаше с поне още една жена, а понякога и с две. Само веднъж обаче бе срещнал жена, която смятал, че може да обича. Интересното е, че той не я попитал за това. Подобно на Елиот, вие може би избягвате запознанства с хора, които наистина ви интересуват. Срещате се само с такива, които усещате, че никога няма да обичате. Възможно е да имате връзка с човек, който живее на разстояние или постоянно пътува. Можете да се виждате само през почивните дни. Има много начини, по които можете да организирате взаимоотношенията си така, че да избягвате близкия контакт, от който се страхувате. Алисън в по-голяма степен от Елиот желая да има близост. Тя се среща с мъжа и се влюбва.
Но най-много я привличат партньори, които я критикуват и отхвърлят. Предишният ти приятел е бил такъв. Тя останала с него години наред, въпреки че бил неприятен и я обиждал през цялото време. Много хора, които влизат в мазохистични взаимоотношения, в които търпят да бъдат малтретирани, имат житейския капан дефектност. Те всъщност смятат, че единствено това заслужават. Когато попитахме Алисън защо е останала с предишния си приятел толкова дълго, тя каза: «Чувствах, че имах късмет, че някой изобщо иска да бъде с мен». Ако имате житейския капан дефектност, бъдете внимателен, когато има много силна страст. Вероятно изпитвате най-силно привличане към партньори, които ви критикуват и отхвърлят. Те засилват чувството ви на дефектност. Критичните партньори ви звучат познато, защото отразяват детската ви среда. Силно ви препоръчваме да спрете запознанствата с партньори, които не ви третират добре, вместо да се опитвате да спечелите любовта им. Основни характеристики на житейския капан дефектност. 1. Ставате твърде критичен към партньора си, щом се почувствате приет, и романтичните ви чувства изчезват. След това започвате да се държите по унижаващ или прекалено критичен начин. 2. Скривате истинския си аз, така че никога да не усещате, че вашият партньор ви познава. 3. Вие сте ревнив и собственически настроен към своя партньор. 4. Постоянно се сравнявате неблагоприятно с другите хора, чувствате завист и имате преживяване за неадекватност. 5. Постоянно се нуждаете от уверения или изисквате такива, че вашият партньор все още ви цени. 6. Склонен сте да се самоунижавате пред партньора си. 7. Позволявате на партньора си да ви критикува, унижава или малтретира. 8. Трудно приемате уместна критика, ставате отбранителен или враждебен. 9. Вие сте изключително критичен към децата си. 10. Когато сте успешен, се чувствате като измамник. Чувствате се изключително тревожен, че не можете да поддържате успеха си. 11. Падате духом или ставате дълбоко потиснат при професионални неуспехи или при отхвърляне във връзките. 12. Чувствате се изключително напрегнат, когато говорите пред публика. Ако създавате връзка с партньор, който ви обича и когото бихте могли да обичате, има много начини, по които можете да подсилите житейския си капан дефектност в рамките на връзката. Вашата критичност може да бъде основен проблем. Ако сте нарцистичен, може да се чувствате по-комфортно с партньор, за когото смятате, че стои по-долу от вас. Тогава не е необходимо да се притеснявате толкова, че ще бъдете разкрит, съден или отхвърлен. Елиот илюстрира този модел в брака си с Мария. Мария, Елиот критикува всичко, което правя. Когато съм с него, чувствам, че винаги правя нещо погрешно. В индивидуалните си сесии Елиот ни разказваше за сексуалните си подвизи и у всяка жена, която описваше, имаше нещо, което не е, както трябва. Едната имала лоша прическа, другата – прекалено къси крака и пере. Всъщност Елиот имаше точни спецификации за идеалната жена. Терапевт, какво искаш от една връзка? Елиот, това, което искам най-много, е жена с руса коса, висока, но не прекалено, не повече от 1,70 м, с светло кафява кожа. Слаба и атлетична, с не много големи гърди. Искам да се облича в стил униформа. Знаеш, онзи изчистен външен вид, но с артистичен нюанс. И искам да е успешна, но не и прекалено, да не е по-успешна от мен, смее се. Терапевт, намира ли си я някога? Елиот, дори приблизително не. Елиот критикуваше партньорките си, че не са изпълнили неговите спецификации. По този начин се предпазваше от това да го е грижа какво те чувстват към него. Ако имате житейския капан дефектност, вие може също така да се опитвате да обезценявате партньорите си. Вярвате, че истински желаният партньор ще види вашите недостатъци и в крайна сметка ще ви отхвърли. Човекът, когато Елиот критикуваше най-много, беше онзи, когато обичаше най-много, съпругата си Мария. Всъщност, интензивността, с която я критикуваше, беше един от признаците на неговата любов. Когато Елиот усетеше любовта си към нея, това увеличаваше стойността и той почти рефлекторно я нападаше. Може да чувствате, че всеки, който би могъл да ви обича, вероятно, така или иначе, има ниска стойност. Това е старата идея на Граучо Маркс. Никога няма да искам да принадлежа на клуб, който би ме приел за член.
Сякаш обичайки ви, вашият партньор прави нещо погрешно. Елиот, всяка от моите връзки е завоевание за мен. Вълнувам се от преследването, но когато най-после я спечеля, губя интерес. Терапевт, в кой момент я печелиш? Елиот, пауза. Предполагам, когато започне да й пука за мен. Романтичните взаимоотношения са най-интимните, така че вашият фалшив аз се движи с пълна скорост. Както казва Алисън, винаги се чувствам, като че ли предприемам нещо с Матю. Общ модел при този житейски капан е избягването да бъдете истински. Вярвате, че само вашият фалшив аз е достоен за любов. Скривайки истинския си аз, вие няма как да повярвате, че вашият партньор би обичал истинския вас. Като не сте напълно отворен, вие засилвате усещането си, че истинският аз е срамен и необичен. Най-големият ви ужас е да не бъдете разкрити, в крайна сметка партньорът ви да види чрез вашите действия дефектния човек вътре във вас. Алисън, просто знам, че ще се омъжа за него и един ден той ще ми каже, че всичко е било грешка и всъщност не ме обича. Не разбирам защо още не го е направил, но със сигурност ще го направи някога. Терапевт, и просто чакаш? Алисън, да. Това е само въпрос на време. Може дори да обмисляте прекратяване на връзката, както прави Алисън. Ситуацията е до толкова изпълнена с тревожност, че не можете да издържате повече. Завистта и ревността почти винаги са аспекти на житейския капан дефектност. Постоянно се сравнявате неблагоприятно с другите хора. Алисън, всеки път, когато излизаме на бар или на парти, усещам, че той иска да бъде с други жени повече, отколкото с мен. Той ми казва, че съм луда, и аз по някакъв начин мисля, че е вярно. Искам да кажа, че той в действителност не флиртува или нещо такова. Просто започвам да мисля, че другите жени са по-хубави, по-секси или по-интересни от мен. Бих предпочела да съм с тях, ако бях на негово място. Дори когато само разговаря с друга жена, аз много се разстройвам. Алисън идеализира другите жени и преувеличава собствените си недостатъци. Тя няма как да спечели, когато се сравнява с другите жени по този начин. През по-голяма част от времето чувства, че другите жени са по-желани от нея. За да се увери, че Матю все още го е грижа за нея, Алисън го затрупваше с въпроси. Искаш да си с нея, нали? Не мислиш ли, че това момиче е по-хубаво от мен? Тя висеше на врата на Матю, страхувайки се да го остави на мира. Нейните опити да го изолира от съперниците си, обикновено имаха обратен ефект. Алисън се изявяваше като нуждаеща се и несигурна, което караше Матю да се отдалечи. Това водеше до понижаване на стойността и в неговите очи. Матю описа този процес в една от общите ни сесии. Матю, онази вечер излязохме да танцуваме с моя приятел Кевин и новата му приятелка Елиса. Алисън се смути и започна да говори, че може би предпочитам да бъда Елиса. Нямаше реална причина. Аз наистина обичам Алисън, но не искам да бъда някого, който би ме обвинил, че изневерявам, дори ако съм отишъл до туалетната за 5 минути. Може да не се държите толкова крайно като Алисън, а подобно на Елиот може да сте се научили да скривате ревността си, въпреки че дълбоко в себе си вероятно се чувствате по същия начин, че светът е изпълнен с пожелани конкуренти за вашия любим. Може също така да ви е трудно да понасяте критика. Вероятно сте свръхчувствителен към нея. Дори лека критика може да ви накара да почувствате огромен срам. Може яростно да отричате, че сте извършили нещо нередно, или да омаловажите човека, който ви критикува. Реагирате така, защото, да признаете какъвто и да е недостатък, означава да позволите да потекат болезнените чувства, свързани с капана дефектност. Вие се предпазвате, като отричате всякакви недостатъци или грешки. Вашите отбранителни действия и невъзможността да приемате критика, могат да бъдат сериозен проблем. Както вече отбелязахме, вероятно чувствате най-голямо привличане към партньори, които задействат вашия житейски капан дефектност. Обратната страна на това е, че сте склонен да се отекчавате от хора, които се отнасят добре с вас. Това е вашият парадокс. Искате много любов, но колкото повече партньорът ви я дава, толкова по-малко се чувствате привлечен от него. Точно това се е случило с Елиот и Мария. Елиот, когато се срещнахме за първи път, аз бях лудовлюбен в нея. Наистина си мислех, че тя е жената за мен и никога няма да имам нужда от друга. Но след като се оженихме, просто я загубих. Престанах да искам да спя с нея. Не сме спали заедно повече от година.
Чувствате най-много страст в ситуации, които подсилват вашата дефектност. Това съответства на вашия образ за вас самия. По някакъв начин ви е чуждо някой да ви цени. Това са двете крайни позиции на махалото. В едната крайност преследвате някого, когато силно желаете. Чувствате се в условията на конкуренция, химията е висока, както и страхът. В другата крайност преследвате някого, който ви обича и приема. Страхувате се по-малко, но скоро обезценявате партньора си и губите химията. Дефектността присъства и в други близки отношения. Опасност, която споменахме по-рано, е да се опитате да намалите собственото си чувство на срам, като станете критичен и отхвърлящ към собствените си деца. Причинявате им онова, което вие сте получили. Правите ги изкупителна жертва. Те са уязвими и невинни и не могат да ви спрат. Мария, Елиот критикува децата през цялото време. Той се вглежда и в най-малкия недостатък, във всяко дребно нещо. Не осъзнава колко ги боли. Унижавайки децата си, вие се чувствате поне временно по-добре по отношение на себе си. Много хора, които постигат бърз успех и след това стават само унищожителни, например, чрез наркотици или алкохол, имат подлежащ житейски капан дефектност. Това често се случва при знаменитости, актьори и предприемачи. Успехът е толкова различно усещане от онова, което наистина чувстват, че не са в състояние да го поддържат. Натискът да поддържат успеха, когато имат толкова негативно усещане за себе, е толкова съкрушителен, че много от тях се разпадат. Ако използвате успеха в кариерата си за компенсиране на чувството на дефектност, чувството ви за благополучие може да е доста крехко. Цялото ви чувство за стойност се гради върху вашия успех. Всеки малък спад или неуспех може да бъде достатъчен, за да ви накара да се почувствате напрегнат и несигурен. Ако се случи нещо сериозно, уволнение, изпадане в несъстоятелност, неуспех в бизнеса или изгубване на висок пост, това ви хвърля обратно към чувството на срам. Може да работите само в крайности, или сте успешен и се чувствате чудесно с себе си, или се проваляте и изпадате в преживяването за липса на стойност. Професиите, които изискват публично говорене, може да бъдат проблем за вас. Вие се чувствате разкрит. Тревожността от говорене пред публика е особено често срещана при хора с житейския капан дефектност. Усещането е, че по някакъв начин хората ще погледнат вътре във вас. Може би чрез симптомите на тревожност, изпотяване, треперене, пресипнал глас, те ще усетят вашата дефектност. Промяна на житейския капан дефектност. 1. Опитайте се да разберете детските си чувства на срам, свързани с дефектността. Усетете нараненото дете у себе си. 2. Направете списък на сигналите, които показват как се справяте с дефектността чрез бягство или контраатаката. Избягване или свръхкомпенсация. 3. Опитайте се да спрете поведенията, осъществяващи бягство или контраатака. 4. Наблюдавайте своите преживявания на дефектност и срам. 5. Направете списък на партньорите, които са ви привличали най-много, и на онези, които са ви привличали най-малко. 6. Направете списък на своите недостатъци и качества като дете и тинейджер. След това избройте сегашните си дефекти и добри качества. 7. Оценете сериозността на своите сегашни дефекти. 8. Започнете своя програма за промяна на онези дефекти, които може да бъдат променени. 9. Напишете писмо до своите критикуващи родители. 10. Напишете флашкарта за себе си. 11. Опитайте се да бъдете по-истински в близките си взаимоотношения. 12. Приемете любовта от близките си хора. 13. Спрете да позволявате на хората да ви третират зле. 14. Ако сте в отношения, в които сте критикуващ партньор, спрете да унижавате партньора си. Направете същото и в други близки отношения. 1. Опитайте се да разберете детските си чувства на срам, свързани с дефектността. Усетете нараненото дете у себе си. Първата стъпка е отново да преживеете ранните си чувства, свързани дефектност и срам. Откъде е дошъл житейският капан? Кой ви е критикувал и засрамвал? Кой ви е карал да се чувствате непълноценен и необичен? Вашата майка? Баща ви? Брат ви? Сестра ви? Отговорът почти със сигурност е в ранния ви опит. Опитайте се да си припомните възможно най-много конкретни събития. Може да си помогнете с снимки.
Може да се върнете към познати места от детството си и да използвате техниката с представи. Когато имате време, седнете на удобен стол в тъмна стая. Затворете очи и позволете на образи от своето детство да се появят. Не ги насилвайте. Просто ги оставете да изплуват на повърхността. Ако е нужно, започнете с нещо от сегашния си живот, което активира преживяването ви за дефектност. Алисън, спомням си, когато бях малка, може би на около 7 години, Чичо ми купи облигации за 50 000 долара на мое име. Разбира се, той всъщност го направи за майка ми, но някак си по онова време бях объркана и си мислех, че го е направил за мен. Защото ме харесваше или нещо такова. Спомням си, че наистина бях смутена да се видя с него, след като разбрах истината. Терапевт, можеш ли да си го представиш? Алисън, затваря очи. Виждам се в своята стая. Обличам се. Майка ми току-що ми е казала, че отиваме в къщата на Чичо. Обличам се много грижливо. Искам да изглеждам добре за Чичо си. Когато накрая излизам, питам баща си как изглеждам. Той ми казва, че напразно съм се облякла, няма да ходя при Чичо си. Той и майка ми ще ходят без мен. Казва ми, че едва ли Чичо ми иска да види ревяща пикла да се мотае наоколо. Аз се вбесявам и му заявявам, че Чичо ми иска да ме види, иначе защо ще ми дава толкова пари? Баща ми се смее и подхвърля, дали наистина мисля, че подарокът има нещо общо с мен. Терапевт, как се чувстваш? Алисън, чувствам се по същия начин, разобличена. Сякаш внезапно осъзнавам, че подарокът наистина не е бил за мен. Смутена съм, че съм се облякла, а подарокът не е бил за мен. Стоя в хола и се чувствам толкова изложена. Опитвам се да не плача. Важно е да почувствате детето, което иска любов, но вместо това получава неодобрение и отхвърляне. Представете си себе си като детето, жадуващо тези неща. Представете си хората, които обичате и които не ви дават това, от което се нуждаете. Позволете си да преживеете тази първоначална болка. Включете себе си като възрастен и утешете детето в представата. Утехата, любовта, похвалата и подкрепата могат да излекуват срама. Алисън, влизам в образа. Вземам ръката на това момиченце и я отдръпвам от баща й. Излизаме от къщата и се отдалечаваме. Вземам я в скута си, люлея я и я целувам. Казва ми, че я обичам, че всичко ще е наред, че може да си поплаче, ако иска. Свържете тези ранни чувства с своя житейски капан дефектност днес. Можете ли да усетите раненото дете, което иска одобрение и утвърждаване? 2. Направете списък на сигналите, които показват как се справяте с дефектността, чрез бягство или контраатаката. Избягване или свръхкомпенсация. Свръхкритичен ли сте към другите хора? Отбранителен ли сте при критика? Обесценявате ли хората, които обичате? Подчертавате ли прекалено много статуса или успеха си? Опитвате ли се да впечатлите хората? Искате ли непрестанно уверения? Това са начините, чрез които контраатакувате или свръхкомпенсирате. Злоупотребявате ли с алкохол или наркотици? Преяждате ли или претоварвате ли се с работа? Избягвате ли да се сближавате с хора? Затворен ли сте, когато се обсъждат лични преживявания? Свръхбдителен ли сте за риск от отхвърляне? Това са начините, по които бягате или избягвате житейския капан дефектност. Изяснете начините, по които бягате или контраатакувате, за да се справите с чувството си за дефектност. Наблюдавайте се и запишете резултатите. 3. Опитайте се да спрете поведенията, осъществяващи бягство или контраатака. Това ще позволи на вашето чувство за дефектност по-лесно да изплува на повърхността. Не можете да се справите с житейския си капан, без да сте в контакт с него. Например, може да поставяте прекалено голямо ударение на успеха като начин да компенсирате чувството си за липса на стойност. Опитвате се да опровергаете дефектността си, като докажете, че сте ценен. Но проблемът е, че прекалявате. Това се превръща във вашия единствен фокус и животът ви започва да се върти около успеха. Елиот показа ясно този модел. Елиот, винаги твърдя, че основната причина, поради която не прекарвам повече време с семейството си, е недостигът на време. Просто нямам време. Аз съм в клуба от 11 сутринта до 3 или 4 през нощта поне 5 дни в седмицата. Мария, той прекарва дните, когато е вкъщи, във възстановяване. Не иска да прави почти нищо друго, освен да лежи в леглото или да гледа телевизия. Терапевт, единственото,
което правиш, е да работиш или да се възстановяваш от работа. Животът на Елиот е посветен на постигането на успех и статус. Прави го, за да впечатли хората. Когато е с жена, говори само за това. Това е неговият начин да докаже, че е достоен за любов. Крайният резултат обаче е, че той има статус и успех, но все още няма любов. Той търси любов, но се съгласява на възхищение. Неговият успех никога не засяга основното му чувство за дефектност, а само му дава временно облекчение. Успехът и статусът често се превръщат в пристрастяване. Опитвате се да получите все повече и повече, но никога не получавате достатъчно, за да се почувствате добре. Успехът е блед заместител на това да намерите човек, който наистина ви познава и обича. По същия начин, ако винаги бягате от чувството си за дефектност, ако постоянно пиете, избягвате близки взаимоотношения или криете истинските си мисли и чувства, вашият житейски капан няма да може да се промени. Чувството ви за дефектност остава замразено. Елиот избягваше интимност с семейството си по много начини. Когато беше вкъщи, пушеше марихуана и пиеше бира. През повечето време оставаше изолиран в спалнята си, гледайки телевизия. На вечеря прекарваше по-голямата част от времето, хвалейки се за успеха си или критикувайки децата. През някои вечери се извиняваше и излизаше, за да се срещне с любовница. Споразумяхме се с Елиот, че за срок от един месец трябва да се опита да спре да бяга по този начин. Предлагаме ви да направите същото. Искаме да спрете да се занимавате с модели, които ви предпазват от това да се изправите пред чувството си за дефектност, и да се свържете с това чувство, за да започнете да работите по него. 4. Наблюдавайте своите преживявания за дефектност и срам. Наблюдавайте ситуациите, които активират вашия житейски капан. Бъдете наясно. Направете списък на ситуациите, в които се чувствате дефектен или засрамен. Тези преживявания са маркери, че вашият житейски капан се е задействал. Ето списъка, който Алисън направи. Ситуации, които задействат моята дефектност. 1. Сама съм в събота вечер, нищо не правя. Матю го няма. Чувствам, че никой не иска да бъде с мен. 2. На обяд с най-добрата ми приятелка Сара. Чувствам, че тя е по-качествена от мен, по-умна, по-хубава, по-интересна. Вместо да говоря за себе си, посървам. 3. Говоря с майка си по телефона. Звучи потиснато, защото не мога да реша дали да се омъжа. Звучи отчаяно, сякаш, ако сега не кажа да, никой повече няма да ми предложи. Направете списък на всички начини, по които се проявява житейският ви капан. Когато се чувствате несигурен, неадекватен или се притеснявате от отхвърляне, когато се сравнявате с другите или ревнувате, когато сте чувствителен към слабости или сте отбранителен към критика, когато позволявате да бъдете малтретиран, защото смятате, че не заслужавате нищо по-добро. Избройте всички ситуации, които активират капана дефектност у вас. Знаем, че ще бъде трудно. Всички ние в живота си пилеем много енергия, за да не усещаме болезнени неща. Опитайте се да поддържате надеждата по време на този процес, като си припомняте, че признаването на тези чувства е първата стъпка към преодоляването на проблема, който ви носи голямо нещастие. Освен това напишете оплакванията, които различни партньори са отправили към вас. Вижте дали има оформени специфични модели. Били ли сте обвиняван многократно, че сте твърде ревнив, несигурен или свръхчувствителен? Казвали ли са ви, че искате прекалено много уверения или че твърде лесно се обиждате? Тези оплаквания може да предоставят важни указания за това как поддържате своя житейски капан. 5. Направете списък на партньорите, които са ви привличали най-много, и на онези, които са ви привличали най-малко. Искаме да разгледате избора си на партньори. Посочете всички партньори, които сте имали. Групирайте ги, тези, които са ви вълнували най-много, и онези, които са ви вълнували най-малко. Сравнете двете групи. Били ли сте най-развълнуван от партньорите, които са били по-критични към вас? По-отхвърлящи? По-сдържани или двусмислени към вас? Били ли сте най-много привлечен от партньорите в периода преди да ги спечелите? Интересът ви спадал ли е след това? Били ли сте отекчен от партньорите, които са ви обичали? 6. Направете списък на своите дефекти и добри качества като дете и като тинейджер. След това избройте сегашните си дефекти и добри качества. Искаме да получите по-обективна представа за себе си.
Сегашната ви гледна точка не е обективна. Тя е негативно пристрастна към вас. Вашият когнитивен стил е да преувеличавате недостатъците си и да подценявате положителните си черти. Използвайте по-научен подход. Направете списък на своите дефекти и добри качества, както когато сте били дете и тинейджер, така и сега. Ето списъка на Алисън. Добри качества като дете и тинейджерка. 1. Бях умна. 2. Бях чувствителна. 3. Бях добра с другите хора. 4. Можех да пея. 5. Имах лидерски качества. Бях главна мажоретка и представител на класа. 6. Бях добра с моите по-малки брат и сестра. 7. Бях популярна сред другите момичета. Дефекти като дете и тинейджерка. 1. Трудно ми е да кажа какви са били дефектите ми. Просто нямах какво да предложа на никого. Никой не искаше да бъде с мен. Винаги съм чувствала, че има нещо в мен, което хората не харесват. Не мога да кажа какво точно. Това е нещо за мен, което другите хора могат да видят. По-специално момчетата не ме харесваха. Когато бях тинейджерка, те не ме канеха на срещи. За Алисън беше интересно да установи колко е трудно да напише този списък. Алисън, странно, но изброяването на положителните черти ме разстрои. Трудно ми беше да кажа в какво съм била добра. Терапевт, това ти е толкова чуждо? Алисън, описването на отрицателните черти също ме затрудни. Отначало се изненадах, че не мога да измисля никакви дефекти. Но тогава осъзнах, че не става въпрос за отделни неща, а за мен самата като цяло, каква бях всъщност. Алисън имаше подобно преживяване и при попълването на списъка за себе си в настоящето. Въпреки че не беше лесно, тя успя да изброи доста добри качества. Но изпитваше затруднения да изброи значими недостатъци. Единственото доказателство беше, че се чувства дефектна. Тези списъци представляват сравняване на доказателствата за това, че сте дефектен, с тези, че сте стойностен. Проучете доказателствата. Съставянето на списъците помогна на Алисън да види, че у нея има положителни неща, които е склонна да омаловажава. При разработването на своите списъци може да се обърнете към семейството и близките си приятели за помощ. Разбира се, по-добре не се обръщайте към хората от семейството, които най-много са допринесли за създаването на житейския ви капан. Първоначално Алисън не можеше да се сети за никакви положителни качества. Просто не беше свикнала да мисли по този начин. Алисън, знаеш ли, всяко качество, за което ми споменаваха хората, си мислех, че всъщност го знам, но просто не смятам, че е много важно. Искам да кажа, знам, че съм добър човек, знам, че има добри неща у мен. Просто не мислех, че това има значение за моята цялостна стойност. Терапевт, ти автоматично обезценяваш всичко, което правиш добре. Когато мислите за добрите си качества, не ги обезценявайте и не ги оставяйте извън списъка. Ако хората ви дават положителна обратна връзка, в която ви е трудно да повярвате, въпреки това я включете. Включете всичко, без да го цензурирате. Възпроизвеждането на качества, които са ориентирани към успеха, може да са част от вашия фалшив аз. Когато попитате хората какво ценят у вас, не забравяйте да настоявате да ви кажат конкретни неща. Не се съгласявайте с общи коментари като «Ти си чудесен» или «Аз те харесвам». Ако не уточнят онова, което харесват, ще предположите, че описват само вашия фалшив аз, а не истинския. Ще бъдете изненадан да откриете, че хората са щастливи да ви дадат тези отзиви. Виждали сме невероятни промени в преживяванията на пациентите за себе си просто като проявят готовност да помолят за положителна обратна връзка приятелите и близките си. 7. Оценете сериозността на своите сегашни дефекти. Когато приключите с списъка, попитайте се какво бихте мислили за някого, който има тези добри качества и дефекти. Имайте предвид, че всеки има недостатъци. Всеки има както добри, така и лоши страни. Алисън, трябва да призная, че ще си мисля, че този човек е добре. Може би някой, който има проблеми с мъжете, но е добре. Но въпреки това все още чувствам, че не съм добре. Искам да кажа, знам, че съм добре, но все още чувствам, че не съм. Също като Алисън може да не се почувствате по-добре в този момент. Но бихме искали да признаете пред себе си, поне на интелектуално ниво, че сте добър човек, а също и да успеете да кажете защо. Преглеждайте ежедневно списъка си с качества. Опитвайте се да не ги обезценявате.
Отдалечавайте се от житейския капан. Това ще ви помогне да направите постепенния преход от чисто интелектуалното знание към емоционалното приемане. 8. Започнете своя програма за промяна на онези дефекти, които може да бъдат променени. Кои от своите ограничения бихте могли да промените? Много хора намират дефектите си за ситуационни или променяеми, а не за същностно присъщи или неизменни. Започнете програма, с която да коригирате ограниченията, които можете да промените. Често откриваме, че дефектите, които пациентите описват, са резултат от техния житейски капан, а не причина за него. Това означава, че са проявления на самия житейски капан. Както Алисън, така и Елиът установиха, че много от недостатъците им са всъщност механизми за справяне с чувството на дефектност, което са развили. Например, се опитахме да проучим дефекта на Алисън. Момчетата не ме харесват, което се превежда като мъжете не ме намират за привлекателна в списъка и като възрастна. Тя попита някои от своите приятели от мъжки пол и те потвърдиха, че Алисън има характеристики, които може да са непривлекателни за мъжете. По принцип тя е твърде нетърпелива и несигурна. Ние също можем да го потвърдим въз основа на отношенията, които вече сме изградили с нея. Но всички тези поведения са задвижени от житейския и капан. Всъщност, Алисън не можа да назове нито един дефект, който да не е зависим от житейския и капан. Ясно е, че дефектността й отразява как е била третирана като дете и не е свързана по никакъв начин с това каква е всъщност. След като Алисън осъзна как тези поведения са задвижени от житейския и капан, за нея беше сравнително лесно да ги промени. Алисън, когато съм с Матио и се почувствам нуждаеща се и ревнива, си казвам, че ако започна да го подслушвам, това няма да помогне. Казвам си, че само ще се почувствам по-зле. Терапевт, как ще те накара да се чувстваш? Алисън, слаба и безполезна. Плюс това той ще побеснее. Просто не помага. Правя същото и в работата, изпитвам желание да му се обадя, за да съм сигурна, че все още му пука за мен. Спирам се и си казвам, че това изобщо няма да помогне. Чувствам се много по-добре, откакто престанах да правя тези безумни телефонни обаждания. Терапевт, ако не действаш като нуждаеща се, какво правиш вместо това? Алисън, разговарям с себе си, казвам си, че всичко е наред и той ме обича. Казвам си, че съм достойна за любовта му. Терапевт, добре. Ти се успокояваш по този начин. По същия начин недостатъците на Елиът бяха най-вече форми на контраатака или начини, чрез които той свръхкомпенсира. Неговата критичност, нуждата му да впечатлява хората, работохолизмът, изневерите. Както вече споменахме, Елиът се съгласи да спре това поведение за един месец. Елиът, странното е, че се чувствам по-спокоен и по-контролиран. Особено в работата. Никой не ми се нахвърля. Терапевт. Това е чувството да си по-концентриран. Трудното за Елиът беше да бъде себе си, когато прекарваше време с съпругата и децата си. Изведнъж той трябваше да бъде лице в лице с тях, без маската си. Елиът, чувствам се нервен край тях. Като че ли не знам какво да говоря. Срамувам се от това как се отнасях с тях, особено с децата. Терапевт, важното е, че сега се отнасяш с тях добре. Елиът, вярно е. Мария и децата изглеждат по-щастливи. Терапевт, какво ще кажеш за себе си? Елиът, да. На някакво ниво също съм по-щастлив. Като оня ден, когато по-малката ми дъщеря ме прегърна и целуна. Това ме стресна. Не беше го правила от много време. Ало, 9. Напишете писмо до своите критикуващи родители. Бихме искали да напишете писма до хората в семейството си, които са ви критикували, когато сте били дете. Не е нужно да изпратите тези писма. Всъщност, най-вероятно няма да искате да ги изпратите. Важното е да се почувствате напълно свободен да изразите чувствата си в писмата. Искаме да изпуснете гнева и тъгата в отговор на хората, които са ви третирали лошо. Искаме да им възразите. Кажете им какво са ви причинили, когато сте били дете. Кажете им какво е да се чувствате критикуван и неутвърждаван. Обяснете защо не сте заслужавали да бъдете третиран по този начин. Подчертайте какви добри качества сте имали, които те са пренебрегвали или подценявали. Кажете им как сте мечтали да бъде. Кажете им за подкрепата и приемането, от които сте имали нужда, какво би означавало това за вас и как е щяло да промени живота ви. Кажете им какво искате от тях сега.
Не оправдавайте тези членове на семейството си и не рационализирайте критиките им. Може да направите това по-късно, ако искате. Пътят към изцелението е дълъг. Накрая, когато вече не се чувствате дефектен, е възможно да им простите. Но първо трябва да се изправите пред себе си и да изпуснете чувствата, които сте погребали. Напълно разбираемо е, че може да имате силен подтик да защитите родителите си, дори ако те са били онези, които са ви наранили. Искате да гледате на родителите си като на добри хора. Така че казвате нещо от рода. Не са знаели нищо по-добро или те самите са имали проблеми, или правеха го за мое добро. В това писмо се опитайте да не ги защитавате, и просто се съсредоточете да бъдете честни за това какво се е случило и как ви е накарало да се чувствате. Ето писмото на Елиот, което той написа на баща си. Уважаеми татко, ти беше жесток към мен, когато бях дете. Отнасяше се така, сякаш в мен нямаше нищо ценно, нищо специално или добро. Аз не означавах нищо за теб. Не ти пукаше, че имах чувства, че можех да чувствам болка или да бъда наранен. Не биваше да се притесняваш да ми даваш обич. Това, от което ме болеше най-много, беше как винаги ме сравняваше с моя брат Рик. Ти ме караше да се чувствам като нищожество до него. Когато беше край Рик, ти показваше, че си щастлив и развълнуван. Но когато беше край мен, ти беше зъл и отвратителен. Сякаш бях някакво огромно разочарование. Ти критикуваше всичко у мен. Нямах усещането, че мога да ти покажа безопасно която и да било част от себе си. Криех от теб всичко, което обичах. Когато се връщам към детството си, основното, което си спомням, е чувството си на срам. Независимо как се отнасяше към мен, все пак имах някои добри качества като дете. Бях умен. Можех да се справям с различни неща. Когато бях на 16 години, имах малък бизнес с бейсболни карти. Проявявах собствени интереси, не че те беше грижа, различни от тези на Рик. Може би не бях идеален, но не беше правилно да се отнасяш с мен по начина, по който го правеше. Мразя те за онова, което ми причини. Жена ми заплашва да ме напусне, децата ми са нещастни, а аз се поболявам, опитвайки се да се почувствам просто стойностен човек. Изолирам се от онези, които обичам, и вместо това прекарвам цялото си време, за да подсиля егото си с кокаин или да свалям жени, за които не ми пука. Всичко това се случва, защото имам много ниска самооценка, тъй като ти и останалите от семейството се държахте толкова гадно с мен. Всички вие ме обезценявахте. Мислили ли сте понякога какво би означавало за мен да се радвате заради мен, да сте горди и доволни от онова, което съм? Всичко това ме накара да се изключа и да не искам да покажа на никого кой съм всъщност. Сега се опитвам да търся по-смислен живот. Част от този процес е, че вече не е приемливо за мен да ме оскърбяваш по какъвто и да е начин. Ако искаш да поддържаме някакви отношения, ще трябва да промениш начина, по който се отнасяш към мен. А ако не можеш, просто няма да имаме отношения. Елиот. Не беше лесно за Елиот да стигне до момента, в който да напише това писмо. Имаше нужда от кураж и сила. Но едно нещо беше сигурно, той се почувства значително по-добре, след като го написа. Вие ще откриете същото. Писането на такова писмо може да бъде истински лечебен процес. То е изявление за това, което се е случило с вас. Твоята истина ще те освободи. 10. Напишете флашкарта за себе си. Направете флашкарта, която можете да носите със себе си и да я прочитате всеки път, когато житейският ви капан дефектност се активира, както казва Алисън. Всеки път, когато гласът на баща ми започне да говори глупости в главата ми. Бихме искали да се опитате да стоите на страна от критичния родител вътре във вас. Алисън, искам да бъда по-добра към себе си, но да се подценявам, е навик, от който не мога лесно да се освободя. Решавам да не го правя, но след минута осъзнавам, че отново го правя. Терапевт. Да, като всеки навик, начинът да бъде спрян, е да се хващаш всеки път, като го правиш, и да се спираш. Флашкартата е оръжие срещу гласа на житейския капан. Тя ви помага да сте наясно, че има две страни. Има критичен или необичащ родител, когато сте интернализирали, който винаги ви обезценява, игнорира и ви кара да се чувствате дефектен и засрамен. Но също така има и уязвимо дете вътре във вас, което иска любов, приемане, одобрение и утвърждаване. Флашкартата ви помага да изтласкате критичния родител навън, така че здравата ви страна да даде на детето онова, което иска.
В крайна сметка този процес на излекуване е свързан с обичта към себе си. Флашкартата ви помага да си спомните, че трябва да дадете обич на себе си. Флашкартата трябва да съдържа всички ваши качества. Тя трябва да обезсили родителския критицизъм и да обясни защо нещата, които са казани в детството ви, са погрешни или не толкова важни, колкото са изглеждали. Използвайте обективни доказателства. Стимулирайте се да използвате конструктивен тон към себе си, а не наказателен. Ето картата, която Алисън написа. Ало, флашкарта за дефектност. Точно сега се чувствам унижена и неадекватна. Чувствам се заобиколена от хора, особено жени, които изглеждат по-горе от мен във всякакъв аспект, външен вид, ум, личност. Чувствам, че тяхното присъствие напълно ме смалява. Но това не е вярно. Всъщност, моят житейски капан се е задействал. Истината е, че аз също съм стойностна. Аз съм чувствителна, интелигентна, любяща и добра. Истината е, че много хора ме намират напълно достойна за обич, изброява имената им. Като цяло не съм давала на хората възможност да се приближат достатъчно, за да ме опознаят и оценят. Но вярвам, че това, което казвам в тази карта, ще ми помогне да се движа в правилната посока. Носете картата със себе си. Използвайте я, за да правите преглед на добрите си страни. Опровергавайте непрекъснатото отричане на себе си. Това е друг начин да се преборите с чувството за срам и с убеждението, че не сте достоен за обич. 11. Опитайте се да бъдете по-истински в близките си взаимоотношения. Алисън и Елиот са в двете крайности на житейския капан. Алисън е твърде уязвима, докато Елиот не е достатъчно уязвим. Алисън трябваше да се научи да се предпазва по-добре, а Елиот – да разкрива повече себе си. Ако сте по-скоро като Елиот, опитайте се да бъдете по-истински в близките си отношения. Престанете да се опитвате да създавате впечатлението, че сте идеален. Бъдете уязвим. Споделете някои от тайните си. Потвърдете някои от недостатъците си. Позволете на другите хора да се приближат. Така ще откриете, че тайните ви не са толкова унизителни, колкото ги чувствате. Всеки има недостатъци. Елиот, направих нещо, което ме изненада. По миналата вечер отидохме с Мария на парти. Един от нейните приятели от колежа, Ричард, беше там. Те си говореха, а аз ревнувах. Винаги ревнувам, когато са заедно, защото са много задълбочени в разговорите си. Изглеждат толкова щастливи, както ние с Мария никога не сме. Обичайният ми подход би бил да започна да забивам някоя мацка. Но не го направих. Вместо това казах на Мария какво чувствам. Казах и, че ревнувам. Терапевт, какво стана? Елиот, реакцията й беше, значи, те е грижа за мен. Не знаех, че е така. Тъй като се страхуваше да не изглежда несигурен, Елиот се въздържаше да показва на Мария, че го е грижа за нея. Страхуваше се да й покаже, че я обича. В този случай действително е било полезно да покаже нормална и естествена ревност. Може да се упражнявате до каква степен да разкривате себе си. Добре е да се разкривате малко по малко, като запазвате чувство за контрол. В ранните етапи на връзката излагането на прекалено много несигурност може да отдалечи партньора ви. През първите няколко месеца има неизбежен стратегически елемент. Когато станете по-интимни обаче и почувствате, че вашият партньор истински ще се грижи за вас, може да разкривате все повече и повече. Би било рисковано да разкриете всичко наведнъж. Понякога пациентите казват, но аз не знам какво е нормалното количество уязвимост, за да го покажа. Ако из вас е така, решението на този проблем е да се напаснете към партньора си. Когато партньорът ви показва по-голяма уязвимост, вие също да показвате повече. Опитайте се да поддържате баланс в отношенията си. Ако имате тайни, например, унизителни неща, които са се случили с вас, разкажете ги на по-близките хора. Съществува изразът, толкова по-болен си, колкото по-силна нужда изпитваш да скриеш най-тъмната си тайна. Много неща, които крием от хората, не са толкова лоши, колкото си мислим. След като ги споделим с някого, разбираме, че всъщност не са толкова срамни. Виждаме, че човекът все още ни обича и се чувстваме по-добре с себе си. Може да сте се срамували толкова много, че винаги да сте скривали себе си. Трябва да разберете, че всъщност можете да бъдете себе си и да бъдете обичан именно за това. 12. Приемете любовта от близките си хора. Едно от най-трудните неща за вас е да оставите хората да ви обичат.
Чувствате се много некомфортно, когато се отнасят добре с вас. Това ви е чуждо. Чувствате се по-комфортно, когато ви малтретират или пренебрегват. Трудно понасяте ситуации, в които хората се грижат за вас, хвалят ви и ви подкрепят. Опитвате се да ги отблъснете или обесцените. Алисън, странно е, но едно от най-трудните неща за мен е да позволя на Матио да ми прави комплименти. Просто да ги приема, без да ги отричам. Като онази вечер, отивахме на вечеря и той ми каза, че изглеждам красива. Понечих да кажа, не, не съм, но се спрях. Терапевт, какво каза? Алисън, благодаря ти. Алисън и Елиот трябваше да се научат да приемат любовта. За тяхна изненада, преживяването предизвика много мъка и у двамата. Мария, нещо странно се случи онази нощ. Елиот се прибра от клуба и беше разстроен. Беше имал лоша нощ. Легнахме си, прегърнах го и го утеших. Погалих лицето му. Изведнъж той започна да плаче с много силни ридания. Терапевт, той се свързва с това, което толкова дълго му е липсвало. Мария, никога не съм се чувствала толкова близо до него и не съм го обичала толкова много. Бихме искали вие също да приемете любовта. Спрете да отблъсквате хората, които ви обичат. 13. Спрете да позволявате на хората да ви третират зле. Както вече отбелязахме, вие имате склонност да избирате партньори и вероятно близки приятели, които са критични или отхвърлящи. Изследвайте своите близки взаимоотношения към настоящия момент. Позволявате ли на хората да ви подценяват или критикуват несправедливо? Алисън, знаете, че Матю не е проблем в това отношение. Но някой друг, близо нас, е такъв. Тя винаги беше лоша с мен, когато бяхме малки. Казваше, че не иска да играе с мен, или ми се подиграваше. До ден днешен ме обесценява. Като онзи ден, например, когато ми каза, по-добре Матю да ти даде пръстена сега, преди да е променил решението си. Това беше толкова гадно. Терапевт, какво направи, когато тя ти каза това? Алисън, нищо. Бях разстроена. Започнете да отстоявате себе си. Отстоявайте своите права. Кажете на човека, че повече няма да търпите злонамерена критика. Изисквайте да бъдете приет такъв, какъвто сте. Помнете принципите на увереността. Не говорете на човека с ядосан и агресивен тон. Ще бъдете много по-ефективен, ако останете спокоен. Стойте изправен и погледнете човека в очите. Бъдете директен и конкретен, но не се оправдавайте. Просто продължавайте да изказвате гледната си точка по спокоен и контролиран начин. Алисън, поканих Лин на вечеря и тя закъсня с 2 часа. Най-накрая започнахме да се храним, но храната вече беше изстинала. Бях наистина раздразнена. В един момент останахме сами на масата. Казах и колко съм ядосана, че е закъсняла толкова и че това е опропастило вечерта ми. Казах и, че много съм се старала с вечерята. Тя започна да се оправдава, да не й се нахвърлям, тъй като е много разстроена заради Лени, приятеля й. Има ли съкараница и затова е закъсняла? Не се хванах на това. Започнах да се защитавам, но се спрях. Просто и повторих, че не е било редно тя да закъснява толкова за вечерята. Внимавайте да не отидете в другата крайност. Опитвайте се да приемате единични критики, които не са унижаващи. Разпознавайте разликата между справедливата критика и прекомерната или необоснована критика. Ако вашият приятел или партньор не се промени след известно време, е добре да обмислите прекратяване на връзката. Може да опитате всичко, да дадете на човека всякаква възможност да се промени, включително да помислите за терапия на двойката. Възможно е чрез терапия да разрешите проблема. Но в крайна сметка е важно да се отстоявате или да накарате съответния човек да се промени, или да напуснете връзката. Ще ви бъде почти невъзможно да излекувате житейския си капан дефектност, ако не приключите нездравословните отношения. Твърде трудно е да се преборите с този житейски капан, ако хората, които са най-близо до вас, непрекъснато го подсилват. Установихме, че по-голямата част от пациентите с този житейски капан са във взаимоотношения, които може да бъдат спасени. Те могат да се изправят срещу партньорите си и да ги накарат да се променят. Партньорите им често са способни да спрат да бъдат толкова критични. Всъщност, някои от тях приветстват промяната, защото предпочитат да бъдат с човек, който не е безгръбначен. От време на време се изправяме срещу партньори, които не могат да понесат равнопоставена връзка.
Най-често това е така, защото житейският капан на партньора също е дефектност. Те унижават другите хора като форма на контратака, с цел да отблъснат собствените си преживявания за липса на стойност и срам. Тези партньори не са достатъчно здрави, за да работят върху собствената си несигурност и промяна. Някои пациенти продължават като възрастни да живеят или да работят с критичните си и необичащи родители, които са отговорни за развитието на житейския им капан. Установихме, че това е изключително разрушително за процеса на промяна и ви съветваме да не продължавате такъв близък контакт с критичния родител.